Майкъл Роуботъм, на живот и смърт, на Изабела. Животът може да бъде великолепен и изумителен, в това е цялата му трагедия. Без красота, любов или опасност, той би бил почти лесен за живеене. Албер Камю, да бъдеш или не? Той е въпросът. Уилям Шекспир, 1. Оди Палмър така и не се научи да плува. Когато беше момче и ходеше с баща си за риба на езерото Конроу, му казваха, че да си добър пловец е опасно, защото дава на човек измамно чувство за сигурност. Повечето хора се давеха, тъй като се втурваха да плуват към брега, уверени, че могат да се спасят, а всъщност оцеляваха онези, вкопчени в плаващите останки. Така че ето какво трябва да направиш, каза татко му, да се заловиш като лепка. Какво е лепка? Попита Оди. Татко му се замисли. Добре де, да се заловиш като едноръг мъж, който виси от скала, докато го гъделичкат. Аз имам гъдел. Знам. И баща му започна да го гъделичка, докато цялата лодка се разтреса и всичката риба в околността се изпокри, а Оди остави няколко петна на пишкано по панталоните си. Това стана постоянен майтап между двама им, не на пишканото, а примерите за здраво захващане. Трябва да се заловиш като гигантска сепия, хванала кашалот, казваше например Оди. Трябва да се заловиш като изплашено котенце за пуловер, отговаряше баща му. Трябва да се заловиш като бебе, кърмено от Мерилин Монро. И така нататък. Застанал в средата на черния път по някое време след полунощ, Оди си спомня за тези риболовни излети с топли чувства и си мисли колко много му липсва татко му. Наедряла и бяла, луната грее над главата му и оставя сребърна пътека по повърхността на езерото. Той не може да види от срещната страна, но знае, че трябва да е там. Бъдещето му го чака на онзи далечен бряг, точно както смъртта го дебне на този. При завоя проблясват фарове и набират скорост към него. Оди се хвърля по очи в едно дере и обръща лице към земята, така че да не отразява светлината. Камионът профучава край него и вдига облак прах, който се издува като балон и се посипва наоколо, така че мъжът може да го усети между зъбите си. Изправя се на ръце и колене, пълзи през преплетения капинак и влачи големите пластмасови шишета зад себе си. Всеки момент очаква да чуе нечий крясък или издайническото штракване на куршум, който се плъзга в патронника. Стига до брега на езерото, загребва кал и я размазва обилно по лицето и ръцете си. Шишетата тракат на кухо по коленете му. Завързал е 8 от тях заедно и ги е стегнал с парчета от въже и ивици от съдрани чершафи. Събува обувките си, завързва ги една за друга и ги провесва на врата си. После връзва на възел платнената чанта около кръста си. Ръцете му са раздрани от модливата тел, но не кървят силно. Къса ризата си на ленти и превързва дланите си, като пристяга възлите с зъби. Още автомобили преминават по пътя над него. Фарове. Гласове. Скоро ще доведат кучетата. Нагазва в дълбоката вода, прегръща бутилките и ги притиска към гърдите си. Започва да рита, но се старае да не пляска силно, преди да се отдалечи повече от брега. Използва звездите за навигация и се опитва да плува в права линия. Трябва да премине още 5-6 км, за да прекоси язовир Чолк Кейнион. Горе-долу по средата или дори по-близо има остров, ако Оди изобщо оцелее толкова дълго. Минутите и часовете минават и той губи представа за времето. На два пъти се преобръща и потъва, но после притиска шишетата по-силно към гърдите си и отново се озовава на повърхността. Две от тях се откъсват и отплават. Едно е пукнато и започва да се пълни. Превръзките на ръцете му отдавна са се развързали от водата. Умът му се рее, носи се от спомен на спомен, места и хора. Такива, които е харесвал, и други, от които се е страхувал. Мисли за детството си, как играеше на топка с брат си. Как на 14 сподели замразена плодова близалка с Фиби Картер, която му позволи да бръкне в ослепите нобелите игащички на задните седалки в киното. Гледаха Джурасик Парк и Тиранозавърът Рекс току-що бе изял алчен адвокат, който се опитваше да се скрие в преносима химическа туалетна. Оди не помни почти нищо друго от филма, но Фиби Картер живее в паметта му. Баща й беше шеф завода за рециклиране на батерии и се движеше с Мерцедес, докато всички останали караха потрошени таратайки с повече ръжда, отколкото боя. Господин Картер не одобряваше дъщеря му да се движи с момчета като Оди, но Фиби не го слушаше. Къде ли е сега? Омъжена. Бременна. Щастлива. Разведена. Работи на две места. Боядисва косата си. Остаряла е. Гледа шоуто на Опра.
Друг спомен. Вижда майка си, застанала до кухненската мивка, да пее при миника му едно, докато мие чиниите. Имаше навика да си измисля собствени куплети. Баща му влиза в къщи от гаража и използва същата сапунена вода в мивката, за да измие мръсотията и смазката от ръцете си. Покойният Джордж Палмър някога беше едър като мечка мъж с ръце като бейсболни ръкавици и слунички по носа, сякаш облак черни мушици се бяха, нароили по лицето му и останали там. Красив. Обречен. Мъжете в семейството на Олди винаги умираха млади, най-често в миньорски или сондажни произшествия. Срутвания. Метанови експлозии. Индустриални инциденти. Черепът на дядо му по бащина линия беше счупен от 3-метрово парче сондажна тръба, изстреляно на 60 метра от експлозия. Чичо му Томас беше затрупан заедно с 18 други мъже. Не си направиха труда да извадят телата. Бащата на Олди наруши традицията, като остана жив до 55. Спести достатъчно пари по сондите, за да купи гараж с две газови помпи, сервис и хидравличен асансьор. Работеше 6 дни в седмицата в продължение на 20 години и осигури образование на трите си деца, или поне щеше, ако Карл си беше направил труда да опита. Джордж имаше най-дълбокия, най-мекия глас от всички мъже, които Олди бе срещал, звучеше като чакъл, който се премята във врел, пълен с мед. Но с годините татко му имаше все по-малко заказване, мустаците му побеляха, ракът разяде органите му. Олди не отиде на погребението. Не беше с него и по време на боледуването му. Понякога му се струваше, че причината за смъртта му е разбито сърце, а не цял живот пушене на цигари. Олди отново се преобръща. Водата е топла, горчива и влиза навсякъде, в устата, в гърлото, в ушите му. Мъжът иска да се бори за въздух, но изтощението го придърпва надолу. Краката му горят, ръцете го болят, няма да успее да стигне отсреща. Тук приключва всичко. Щом отваря очи, вижда жена ангел с бели роби, които се стелят и къдрят около нея, сякаш тя по-скоро лети, отколкото плува. Жената разтваря ръце да го прегърне, гола под прозрачната тъкан. Олди може да усети парфюма и топлината на тялото й, притиснато към гърдите му. Очите й са притворени, устните й са открехнати и чакат целувка. После го зашлевява силно и му казва: «Плувай, копеле такова». Олди се изтласква на повърхността, вдишва трескаво въздух и се вкопчва в пластмасовите шишета, преди да отплуват. Кашля и вода се излива от устата и носа му. Премигва. Концентрира се. Вижда отражението на звездите по водата и върховете на изсъхналите дървета, осветени от луната. Започва отново да рита, движи се нагоре и си представя призрачната форма във водата под него, която го преследва като потопена месечина. Часове по-късно Олди усеща камъни под краката си и се завлича на брега, срива се върху тесен пясъчен плаж и изритва бутилките настрани. Нощта е напоена с миризма на диви животни и все още пази топлината на деня. Над водата на Телази се спука мъгла, сякаш наоколо блуждаят душите на удавени рибари. Мъжът лежи по гръб и гледа как луната се скрива зад облаците, които сякаш се носят в открития космос. Затваря очи и като че ли усеща тежестта на жената ангел, която го е яхнала. Тя се навежда, гали бузата му с дъх и близо до ухото му прошепва: «Помни обещанието си». 2. Сирените вият. Мос се опитва да се върне към съня, но тежки ботуши кънтят по металните стълби, ръце сграбчват железните решетки, прахът потреперва по стъпалата. Прекалено рано е. Сутрешното преброяване обикновено е в 8. Защо ви е сирената? Вратата на килията се отваря, плъзга се настрани стъп метален звук. Мос отваря очи и простенва. Сънувал е жена си и боксерките му са издути. Все още го мога, мисли си. Знае какво би казала Кристал, ще го използваш ли, или само ще си го гледаш цял ден? Заповядали са на затворниците да излязат от килиите, а те чешат пъповете или топките си и чоплят горели от очите си. Някои излизат доброволно, а други се налага да бъдат окоръжени с бухалка. Килиите са на три нива и обграждат правоъгълен двор с обезопасителни мрежи, които предпазват хората от опити за самоубийство или от това да бъдат хвърлени от пътеките. На тавана има плетеница от тръби, които гъргорят и тропат, сякаш нещо зловещо живее в тях. Мос става тромаво и се завлича навън. Бос. Изправя се на площадката с лице към стената. Грухти. Пърди. Той е огромен мъж, може да е поумекнал в коремната област, но е масивен в раменете благодарение на лицевите опори и набиранията на лост, които прави по десетина пъти на ден.
Кожата му е с цвят на млечен шоколад, а очите му като че ли са прекалено големи за лицето, така че изглежда по-млад за своите 48 години. Мос поглежда вляво. Майският бръмбър е опрял главата си на стената и се опитва да спи прав. Татуировките му изпъкват и се зъбят от предмишниците и гърдите му. Бившият любител на метамфетамини има тясно лице и мустаци, оформени като широки криле, които се простират до средата на бузите му. Какво става? Майският бръмбър отваря очи. Май има бягство. Мос поглежда в другата посока. По продължението на площадката вижда десетки затворници, застанали пред килиите си. Вече всички са навън. Не, не всички. Мос се навежда надясно и се опитва да надникне в съседната килия. Пазачите идват. Хей, Оуди, ставай, мой човек, промърморва. Тишина. От горното ниво прогърмява глас. Някой спори. Разразява се схватка, докато нинджите се втурват нагоре по стълбите и потушават сбиването. Мос пристъпва по-близо до килията на Оуди. Събуди се, мой човек. Нищо. Обръща се към майския бръмбър. Погледите им се срещат, задават си безмълвно един и същ въпрос. Мос прави две крачки вдясно, въпреки че пазачите може би го наблюдават. Взира се в тъмната килия на Оуди и вижда закованото за стената легло. Легена. Туалетната. Вътре няма нито топло, нито студено тяло. Пазач извиква отгоре. Всички са на лице и преброени. Втори глас идва отдолу. Всички са на лице и преброени. Шапките и бухалките приближават. Затворниците прилепят тела към стените. Тук горе. Крещи пазач. Бутушите го последват. Двама от униформените претърсват килията на Оуди, сякаш има къде да се скрие, под възглавницата или зад дезодоранта. Мос рискува да обърне глава и вижда, че заместник надзирателят Грейсън се появява най-горе на стълбите, запотен от изкачването. По-дебел е от анимационния герой Албърт, коремът му виси над излъскания кожен колан, а тройната му гуша е на път да скъса яката му. Грейсън стига до килията на Оуди. Поглежда вътре и шумно си поема въздух. Разкопчава полицейската си палка, потупва под ланта си с нея и се обръща към Мос. Къде е Палмър? Не знам, сър. Палката се врязва в коленете на Мос и го поваля като отсечено дърво. Грейсън се надвесва и пита. Кога го видя за последно? Мос се поколебава, опитва се да си спомни. Палката се забива отдясно, точно под ребрата му. Светът се завърта бясно пред очите му. По време на храненето, изпъшква. Къде е сега? Не знам. Лъскавината сякаш се изпарява от лицето на Грейсън. Заключете всички. Искам затворникът да бъде намерен. Ами закуската? Пита един офицер. Могат да почакат. Завличат Мос в килията му. Вратите се затварят. В следващите два часа той лежи на леглото, слуша вибрациите из сградата на затвора и стене. Сега са в работилницата. Преди бяха в пералното помещение и в библиотеката. От съседната килия чува как майския бръмбър потропва по стената. Хей, Мос! Какво? Мислиш ли, че се е измъкнал? Мос не отговаря. Защо би направил подобно нещо през последната си нощ тук? Мос продължава да мълчи. Винаги съм казвал, че кучият си не луд. Пазачите отново идват. Майският бръмбър се връща на леглото си, Мос продължава да слуша напрегнато. Бутушите спират пред неговата килия. Ставай! С лице към отсрещната стена. Разтвори крака. Влизат трима мъже. Оковават китките и глезените на Мос, така че той може само да се тътри. Панталоните му са разтворени и няма време да закопче копчетата. Трябва да ги придържа с ръка да не се свлекат. Затворниците подвикват от килиите си и крещят разни неща. Мос върви през снопове светлина и зърва полицейски коли отвъд главните порти, чието излъскани повърхности отразяват слънцето. Когато стига до административното крило, го карат да седне. Пазачите от двете му страни не казват нищо. Мос вижда профилите им, шапките с козирка, очилата и тениските в телесен цвят, тъмнокафявите им пагони. Чува и гласове в съседната стая. От време на време един глас се извисява над другите. Отправя обвинения. Разпределя вина. Пристига храна. Мос усеща как стомахът му се присвива, а устата му се пълни с слюнка. Минава още час. По-дълъг. Някой си тръгва трети на Мос. Той се дотътря в стаята с ситни стъпки, свел поглед към земята. Главен надзирател Спаркс е облечен в тъмен костюм, вече смачкан на места.
Той е висок мъж с сребриста коса, дълъг тънък нос и се движи, сякаш балансира книга на главата си. Прави знак на офицерите да се оттеглят и те заемат позиции от двете страни на вратата. По продължението на едната стена има маса, отрупана с чини и недоядена храна, пържени раци с мека черупка, свински ребърца, пържено пиле, картофено пюре и салата. Печените царевични кочани лъщят от масло и имат черни следи от тиган. Надзирателят вдига свинско ребро, оглозгва месото от костта и бърше пръсти с мокра кърпичка. Как се казваш, синко? Моз Джеремая Уебстър. Що за име е Моз? Ами, сър, мама не знаела как да напише Мойсей факта ми за раждане. Един от пазачите се изсмива. Надзирателят пощипва горната част на носа си. Гладен ли си, Уебстър? Вземи си чиния. Моз поглежда към пиршеството, стомахът му къркори. Да не се каните да ме екзекутирате, сър? Защо мислиш така? Такова яде не може да е последното на човек. Никой няма да те екзекутира. Поне в петък. Надзирателят се смее, но Мос не смята, че шегата е забавна. Не помръдва. Може би храната е отровна. Надзирателят я яде. Може би знае от кои части да яде. Мамка му, не ми пука. Мос започва да трупа храна в пластмасовата чиния, слага си доста ребра, щипки от раци и картофено пюре, опитва се да закрепи царевичен кочан на върха. Яде с две ръце, наведен над чинията, соковете омазват бузите му и се стичат по брадичката му. Междувременно надзирател Спаркс си взема още едно свинско ребро и сяда срещу него, видимо отвратен от затворника. Изнудване, измама, пласиране на наркотици, заловили са те с марихуана за 2 милиона долара. Беше само трева. После си пребил до смърт мъж в затвора. Мос не отговаря. Заслужаваше ли си го? Тогава така си мислех. А сега? Бих направил доста неща различно. Колко време мина? 15 години. Мос поглъща храната твърде бързо. Парче месо му присяда. Удря си умрук по гърдите си, веригите му дрънчат. Началникът му предлага нещо за пиене. Мос поглъща цяла кутийка с безалкохолно от страх, че може да му я вземат. Избърсва уста. Оригва се. Отново яде. Началник Спарк се оглозгал напълно свинското ребро. Навежда се и оставя костта в картофеното пюре на Мос, където тя стърчи нагоре като оголен пилон за знаме. Да започнем от начало. Соуди Палмър сте приятели, нали така? Познавам го. Кога го видя за последно? С нощи, по време на хранене. Седял си с него. Да, сър. За какво си говорихте? Обичайните неща. Началникът чака с безизразен поглед. Мос усеща как маслото от запечената на тиган царевица облива езика му. Хлебарки. Какво? Обсъждахме как да се отървем от хлебарките. Казах на Оуди да сложи паста за зъби Хамър Фреш в процепите на стените. Хлебарките не обичат паста за зъби. Не ме питайте защо, просто не обичат. Хлебарки. Мос говори между хапките, яде от храната около картофеното пюре. Чух история за една жена. Докато спяла, хлебарка пропълзяла в ухото й. Снесла си бебета, които се заровили директно в мозъка й. Един ден намерили жената мъртва, с хлебарки, излизащи от носа й. Ние водим война с тях. Някои братлета ще ви кажат да ползвате крем за бръснене, но тоя буклук засъхва още през нощта. Хамър Фреш е най-доброто. Началник Спаркс се втренчва в него. В моя затвор няма проблем с контрола над вредителите. Не знам дали това известие е стигнало до хлебарките, сър. Дезинфекцираме два пъти годишно. Мос знае всичко за мерките против вредителите. Охраната идва, заповядва на затворниците да легнат на леглата си, докато килерите им се пръскат с химикал с токсична миризма. От него на всички им става лошо, но пък има нулев ефект върху хлебарките. Какво стана след храненето? Пита Спаркс. Върнах се в килията си. Видя ли Палмър? Той четеше. Четеше ли? Книга, добавя Мос, в случай, че има нужда от пояснение. Каква? Дебела, без картинки. Спаркс не вижда хумор в ситуацията. Знаеше ли, че щяхме да освободим Палмър днес? Да, сър. Защо някой ще бяга в навечерието на освобождаването си? Мос избърсва мазнината от устните си. Нямам представа. Сигурно ти хрумва нещо. Този мъж е прекарал 10 години на топло. Още един ден и щеше да бъде свободен, но вместо това се превръща в беглец.
Когато го заловят, ще го пратят на съд и ще го признаят за виновен. Ще му дадат още 20 години. Мос не разбира какво искат от него. Чуваш ли ме, синко? Да, сър. Не ми казвай, че Соуди Палмър не сте близки. Дори не си го помисляй. Аз не съм вчерашен и знам, когато някой ми бяга по тъч линията. Мос мига срещу него. Живели сте в съседни килии? Колко? 7 години. Сигурно ти е казал нещо. Не, сър, кълна се в Бога, нито дума. Мос има киселини. Оригва се. Главният началник продължава да говори. Моята работа е да държа затворниците под ключ, докато федералното правителство реши, че е време да ги освободи. Палмър трябваше да бъде освободен днес, но е решил да си тръгне по-рано. Защо? Мос свива рамене. Предположи. Не знам какво означава това, сър. Дай ми своето мнение. Искате мнението ми ли? Ще ви кажа тогава, че Оуди Палмър е потъп от лайно върху бисквита, задето го е сторил. Мос прави пауза и поглежда към неизядената храна в чинията си. Началник Спаркс вади снимка от джоба на сакото си и я слага на масата. На нея е Оуди Палмър, същите очи на жално кутра и небрежен перчем. Изглежда като пръщящ от здраве човек. Какво знаеш за обира на бронирания камион в Дрейфъс Каунти? Само каквото съм чел. Оуди Палмър все нещо ти е разказал. Не, сър. И ти не си го питал. Разбира се, че съм го питал. Всички го питаха. Всеки пазач. Всеки пандисчия. Всеки посетител. Семейство. Приятели. Всеки кучи син тук искаше да знае какво е станало с парите. Мос няма причина да лъже. Съмнява се, че съществуват хора или даже животни в този затвор, които не знаят за обира, не само заради изчезналите пари, но и защото 4 души бяха загинали на този ден. Един беше избягал, а друг – заловен. И какво казваше Палмър? Нито дума. Началник Спаркс изпълва бузите си с въздух, сякаш надува балон, а после бавно го изпуска. Затова ли му помогна да избяга? Обещал ти е част от парите. Не съм помагал никому да избяга. Ти занасяш ли ме, синко? Не, сър. Значи искаш да повярвам, че най-добрият ти приятел е избягал от затвора, без да ти каже и дума? Мос кима, насочил блуждаещ поглед в празното пространство над главата на началника. Оуди Палмър имаше ли си гадже? Докато спеше, бълнуваше за някакво момиче, но мисля, че отдавна го е напуснала. Семейство има ли? Майка и сестра. Всички имаме майки. Тя му пише редовно. Някой друг. Мос свива рамене. Разкрива само неща, които началникът може да намери в досието на Оуди. И двамата мъже знаят, че от този разговор няма да излезе нищо смислено. Спаркс става и започва да крачи, обувките му скърцат по балатума на пода, а Мос го следи с поглед. Уебстър, искам да ме чуеш много добре. Ти имаше някои проблеми с дисциплината, когато пристигна тук, но те бяха просто засечки и ти ги преодоля. Спечели си привилегии. Здоби се с тях по трудния начин. Затова знам, че съвестта те гризе и ще ми кажеш къде седя на Палмър. Мос го гледа безизразно. Началникът спира да крачи и се подпира с две ръце на масата. Обясни ми нещо, Уебстър. Мислиш, че постигате нещо с този обет за мълчание, който съществува между хора като вас? Живеете като животни, мислите като животни, държите се като животни. Хитри, агресивни, егоистични. Крадете един от друг. Избивате се един друг. Чукате се един друг. Формирате банди. Какъв е смисълът да спазвате каквито и да било обети? Мос си повтаря мислено, че трябва да си държи езика зад зъбите, но пренебрегва собствения си съвет и заявява. Това е второто, което ни обединява. И кое е първото? Пита началникът. Мразим хора като вас. Главният началник обръща масата и запраща чиниите с храна с дрънчене на пода. Сос и картофено пюре се стичат по стената. Пазачите чакат сигнала. Издърпват на крака Мос и го изблъскват през вратата. Затворникът опитва да се тътри бързо, за да не падне. Почти го носят два етажа стълби надолу и през половин дозина врати. Не го връщат в килията му. Водят го към отдела за специално настаняване. Карцера. Дупката. Пъхат още един ключ в ключалка. Пантите почти не изскърцват. Двама нови пазачи поемат Мос. Заповядват му да се съблече. Обувки. Панталони. Риза. Защо си тук, задник? Мос не отговаря. Подпомогнал е бягство, казва.
казва другият пазач. Не съм правил нищо такова, сър. Първият пазач посочва брачната халка на Мос. Сваля я. Мос премигва срещу него. В правилата пише, че мога да я задържа. Свали я, за да не ти счупя пръстите. Тя е всичко, което имам. Мос стиска юмрук. Пазачът го удря два пъти с палката. Викат подкрепление. Придържат затворника към земята и продължават да го бият. Ударите звучат странно приглушено, а на подутото му лице е изписано удивление. Мос се свлича под ударите, стене и храчи кръв, докато нечий ботуш притиска главата му към пода, където може да помирише слоевете лак и пот. Стомахът му се гърчи, но ребърцата и картофеното пюре остават вътре. Когато всичко приключва, го хвърлят в малка килия от плетена стоманена мрежа. Докато Мос лежи неподвижно на цимента, от гърлото му се изтръгва влажен звук. Мъжът избърсва кръвта от носа си и я разтрива между пръстите си, като олиое. Чуди се какъв урок се предполага, че трябва да научи. После си мисли за Ауди Палмър и за липсващите 7 милиона долара. Надява се, че Ауди е отишъл да вземе парите. Надява се, че ще прекара остатъка от живота си в пиене на коктейли в Канкун или Монте Карло. Да го духат копелетата. Най-доброто отмъщение е да живееш добре. 3. Точно преди изгрев звездите изглеждат по-ярки и Ауди може да различи съзвездията. Знае имената на част от тях – Орион, Касиопея и голямата мечка. Други са толкова далеч, че носят светлина от милиони години разстояние, сякаш историята се пресяга през времето и пространството, за да освети настоящето. Има хора, които вярват, че звездите определят съдбата им, и ако са прави, значи Ауди е роден под лоша звезда. Той самият не вярва в съдба, Орисия или карма. Нито пък мисли, че за всичко си има причина и че късметът се разпределя равномерно през живота на човека, капе помалко тук и там до сущ, като преминаващ дъждовен облак. С цялото си сърце е наясно обаче, че смъртта може да го намери във всеки момент и че смисълът на живота е в това да направиш правилната следваща крачка. Развързва чантата и вади дрехи за преобличане, дънки и блуза с дълъг ръкав, които е откраднал от пазач, оставил сак за фитнес в отключената си кола. Обува чорапите и стяга мокрите ботуши. Заравя затворническите си дрехи, чака, докато източният хоризонт се обточи в оранжево, и тръгва. През тесния чакълест бряг минава поток и се влива в язовира. Мъглата лепне ниско по земята, а две чапли стоят в плитката вода с вид на глинени фигурки за украса на поляна. Калните насипи са осеяни с дупки, изровени от гнездящите лястовици, които прехвърчат напред-назад и едва докосват водната повърхност. Ауди следва потока, докато стига до прашен земеделски път и тесен мост. Застава на пътя, ослушва се за автомобили и следи за облаци прах. Червено и блестящо, слънцето изгрява над линията за кърнели дървета. 4 часа по-късно водата е само спомен, а плъмтящото кълбо пари отзад на врата му като пламък на заварчик. Прах покрива всяка бръчица, всяка пора по кожата му. Ауди е сам на пътя. След обед изкачва възвишение и се опитва да се ориентира. Има чувството, че прекосява мъртъв свят, останал от древна цивилизация. Дърветата са сгушени край старите речни корита като стадо животни, а мъранята се носи над земята, която е набраздена от следи от мотори, следи от пуйки. Панталоните му в цвят как и висят ниско, а под мишниците му има кръгове от пот. На два пъти му се налага да се скрие от преминаващи камиони, да се плъзга и пързаля надолу по рънливи канавки, да клечи зад храсти и скали. Щом сяда на камък, за да отпочине, си спомня как татко му го гонеше по двора, защото го беше хванал да краде парите, които съседите оставяха на стълбите за млякото две. Кой те подучи да го направиш? Попита властно баща му и изви ухото на Ауди. Никой. Кажи ми истината, за да не направя нещо по-лошо. Ауди мълчеше. Прие наказанието си като мъж, видя разочарованието в очите на баща си и потри синините по бедрата си. По-големият му брат Карл гледаше от къщата. Справи се добре, каза му Карл после, но трябваше да скриеш парите. Ауди се покатерва обратно на пътя и продължава да върви. След обед прекосява асфалтиран път с 4 ленти и го следва от разстояние. След още километър и половина стига до черен път, който се извива на север. В далечината се забелязват кални резервуари, помпи, а също и стърчаща сондажна кола, от чието връх в небето се издига пламък.
През нощта сигурно се вижда на километри, издигнате над градче от светлини като новооснована колония на далечна планета. Зазяпан в сондажната кола, Оуди не забелязва възрастния мъж, който го наблюдава. Набит и мургав, нахлупил шапка с широка периферия и облечен в гъщеризон. Застанал е до сигнално отцветена бариера с тежест в единия край. Наблизо има навес от три стени и покрив. Под самотно дърво е паркиран пикап Dodge. Старецът има сипаничаво лице, плоско чело и доста раздалечени очи. В сгъвката на ръката му лежи ловджийска пушка. Оуди се опитва да се усмихне. Прахът по лицето му се напуква. Здрасти. Старецът кима подозрително в отговор. Чудех се дали можете да ми дадете малко вода. Казва Оуди. Умирам от жажда. Мъжът премята пушката на рамо, отива отстрани на навеса, отваря капака на варела с водата и посочва към метален черпак, който виси на пирон. Оуди го потапя във варела, гребва от спокойната повърхност и почти вдишва първата глътка. Закашля се. Пие отново. По-хладно е, отколкото е очаквал. Старецът вади смачкан пакет цигари от джоба на гъщеризона си, пали една и вдишва дима дълбоко в дробовете си, сякаш иска да изгони с него целия свеж въздух. Какво търсиш насам? С приятелката ми се скарахме. Кучката запраши с колата и ме остави тук. Мислех, че ще се върне, но не стана. Може би не трябва да я наричаш с разни епитети, ако искаш да се върне. Може би, казва Оуди и излива с черпака вода върху главата си. Къде те заряза? Бяхме на палатка. До язовира. Да. Той е на 24 км от тук. И аз извървях всеки един от тях. По пътя към тях се задава цистерна. Старецът натиска тежестта на бариерата и я издига към небето. С шофьора си махат за поздрав. Камионът продължава нататък и облакът прах се оталожва. А ти какво правиш тук? Пита Оуди. Пазя мястото. Какво пазиш? Правят сондажи наоколо. Оборудването е много скъпо. Оуди протяга ръка и се представя, използва средното си име, Спенсър, защото е малко вероятно от полицията да са го съобщили. Старецът не пита друго, ръкуват се. Аз съм Ернесто Родригес. Но хората ме наричат Ерни, за да не звучи толкова мексикански, смее се. Още един камион се задава. Според теб дали някой от тези камиони ще ме вземе на стоп, а? Пита Оуди. На къде отиваш? Навсякъде, откъдето мога да хвана автобус или влак. Ами твоето момиче. Не мисля, че ще се върне. Къде живееш? Израснах в Далас, но от известно време се мотая на запад. И какво правиш? От всичко по-малко. Значи си се запътил на където и да и правиш от всичко по-малко, така ли? Общо взето. Ерни се взира на юг през полята, набраздени от дерета и осеяни с оголени скали. Далеч от тях се вие ограда и сякаш потъва в края на земята. Мога да те закарам до Фриър, казва, но приключвам най-рано след час. Много съм ти задължен. Оуди сяда на сянка и събува ботушите си, предпазливо опипва мазолите си и срязванията по ръцете. Още камиони минават през бариерата, напускат пълни, връщат се празни. Ерни е приказлив. Преди бях готвач на ала минути, ама се пенсионирах. Сега печеля двойно повече заради големия бум. Какъв бум? Петрол и газ, голяма новина е. Не си ли чул? Оуди поклаща глава. Намериха една седиментна скала, която се простира под южен и източен Тексас. Пълна е с морски вкаменелости от древен океан. Така се е образувал петролът. А долу в скалите има природен газ. Просто трябва да го изровят. Казано от Ерни, звучи наистина просто. Точно преди здрач от другата посока пристига пикап. Нощният пазач. Ерни му дава ключовете за катинара на бариерата. Оуди чака в доджа. Чуди се за какво си говорят двамата мъже и гледа да не се поддава на параноята. Ерни се връща и сяда зад вулана. Потеглят по набраздения път и завиват на изток по второстепенния. Прозорците са отворени. Ерни се навежда и подпира с лакти кормилото, докато пали цигара. Разказва на Оуди, че живее с дъщеря си и внука си. Има ли къща малко извън Плезантън, което той произнася Пледантън. На запад гъсти облаци поглъщат слънцето, докато то потъва зад хоризонта. Сякаш гледат как пламък изгаря мокро парче вестник. Оуди обляга лакътя си на рамката на прозореца и следи за барикади на пътя или полицейски патрулки. Очаква вече да е в безопасност, но не знае колко дълго ще продължат да го търсят. Къде смяташ да спиш тази нощ?
Питърни. Не съм решил. В Плезантън има няколко мотела, но не съм отсядал в никой от тях. Никога не се е налагало. Имаш ли пари в брой? Олдик има. Трябва да се обадиш на твоето момиче, да й кажеш, че съжаляваш. Нея отдавна я няма. Арни потропва с пръсти по кормилото. Не мога да ти предложа повече от легло в плевнята, но е по-евтино от мотел, а дъщеря ми е отлична готвачка. Олди се прави, че протестира, но е наясно, че няма да рискува да се регистрира в мотел, защото ще му поискат документ за самоличност. До сега полицията сигурно е разпространила снимката му. Значи е решено, казва Арни и се пресяга за радиото. Искаш ли да послушаме музика? Не, казва прекалено рязко Олди. Нека просто да си говорим. Става. Няколко километра южно от Плезантън пикапът спира пред мрачна къща с плевня и скромна горичка от тополи. Двигателят угасва тромаво, а едно куче прекусява мързеливо калния двор и започва да души бутушите на Олди. Арни вече е излязъл от пикапа, изкачва се по стълбите и извиква, че си е вкъщи. Имаме гост за вечеря, Рози. В дъното на отворения салон от кухнята, където жената стои до печката, се вижда светлина. Рози е с широки бедра и красиво кръгло лице, кожата е млечно кафява, а очите й са издължени, по-скоро индиански, отколкото мексикански. Носи избеляла рокля на щампи и е боса. Поглежда Олди, а после отново баща си. Защо ми го казваш? Той ще иска да яде, а ти си тази, която готви. Жената пак се обръща към печката, където месото цвърчи в тиган за пържене. Да, аз съм тази, която готви. Старецът се ухилва на Олди. Най-добре се измили. Ще ти намеря чисти дрехи. Рози може да изпере тези по-късно. Обръща се към дъщеря си. Къде държиш старите дрехи на Дейв? В онази кутия под леглото ми. Можем ли да намерим нещичко за този приятел? Прави, каквото искаш. Упътват Олди към банята и му дават чисти дрехи. Той стои дълго под горещата струя и оставя кожата му да порозовее от водата. Наслаждава се. Мечтае. Душовете в затвора бяха кратка, регулирана и опасна дейност, от която никога не се почувства по-чист. Облечен с чужди дрехи, Олди сресва косата си с пръсти и се връща обратно по коридора, от който е дошъл. Чува телевизор. Репортер говори за бягството от затвора. Олди предпазливо поглежда през отворената врата и вижда екрана. Олди Спенсър Палмър е наближавал края на 10-годишната си присъда за обира на брониран камион в Дрейфъс Каунти, Тексас, при който загинаха 4 души. Властите смятат, че е изкатерил двете огради с помощта на чершафи от затворническото пране, а преди това е направил късо съединение в една от алармените системи с опаковка от дъвка. Малко момче седи на килима пред телевизора. Играе си с кутия с уловни войничета. Поглежда нагоре към Олди, а после към екрана. Новината се е сменила. Някаква синоптичка посочва по картата с прогнозата. Олди кляка. Здрасти. Момчето кима. Как се казваш? Били. На какво си играеш, Били? На войници. Кой печели? Аз. Олди се смее, а Били не разбира защо. Рози вика от кухнята. Вечерята е готова. Гладен ли си, Били? Малкият кима. По-добре да побързаме, за да не свърши всичко. Рози прави последна проверка на масата, слага нож, вилица и чиния пред Олди и докосва с ръка рамото му. Сяда и прави знак на Били да каже молитва. Момчето мънка думите, но накрая казва ясно амин. Подават се чинии, храната е разпределена, набодена и погълната. Арни задава въпроси, докато Рози не му казва, млъкни и остави човека да се нахрани. От време на време жената поглежда тайничко към Олди. Сменила е роклята си преди вечеря. Тази е по-нова и по-прилепнала по тялото й. Когато яденето приключва, мъжете се оттеглят на верандата, докато Рози почиства масата, мие и подсушава чиниите, забърсва плотовете и прави сандвичи за следващия ден. Олди чува как Били декламира азбуката. Арни пуши цигара и протяга краката си върху парапета на верандата. Та, какви са ти плановете? Имам роднини в Хюстън. Искаш ли да им се обадиш? Тръгнах на запад преди около 10 години. Изгубих контакт с тях. Трудно е да загубиш контакт с някого в днешно време, сигурно наистина си се постарал. Май така стана. Рози стои на прага и ги слуша известно време. Арни се прозява и протяга, казва, че ще ходи да си ляга. Показва на госта плевнята и му пожелава лека нощ.
Оди остава на открито известно време загледан в звездите. Тък му се кани да се прибере, когато забелязва Рози в сенките до резервуара с дъждовна вода. Кой си ти всъщност? Пита обвинително. Непознат, който оценява добрината ви. В случай, че смяташ да ни обереш, нямаме никакви пари. Трябва ми само място да преспя. Наговорил си на татко един куп лъжи за приятелката, която те е зарязала. Тук си от 3 часа и не си помолил да използваш телефона нито веднъж. Защо си тук? Опитвам се да изпълня обещание, което дадох на някого. Рози изсумтява. Така изправена, тя е наполовина в сянка. Чии са тези дрехи? Пита Оди. На съпруга ми. Къде е той? Намери си жена, която харесва повече от мен. Съжалявам. Защо? Вината не е твоя. Жената извръща поглед, каза, че съм надебеляла. Не искаше да ме докосне повече. Аз мисля, че си красива. Рози хваща ръката му и я слага на гърдата си. Оди усеща как бие сърцето й. После тя притиска устни към неговите. Целувката е силна, жадна, граничи с отчаяние и издава болката й. Оди се отдръпва и я поглежда в очите. После я целува по челото. Лека нощ, Рози. 4. Затворът се опитваше да убие Оди Палмър всеки ден. Докато е буден. Докато спи. Докато яде. Докато се къпе. Докато обикаля в двора за упражнения. През всеки сезон, в изгарящо лято или в леденяваща зима, затворът се опитваше да убие Оди Палмър, но той някак си се умя да оцелее. В съзнанието на Мос Оди сякаш живееше в паралелна вселена, където дори най-ужасните деяния не можеха да променят поведението му. Мос беше гледал филми за хора, които са се върнали от отвъдното, защото нещо в живота им е останало недовършено. Струваше му се, че Оди е изпратен обратно от ада, или заради объркване в деловодството на дявола, или поради сгрешена самоличност. Човек само по една причина може да оцени живота в затвора, ако навън е изтърпял нещо много по-лошо. Мос видя Оди за първи път, когато младият мъж се изкачи по рампата с останалите новопристигнали. Дълга като футболно игрище и скили от двете страни, рампата наподобяваше пещера с излъскан под и жужащи флуоресцентни лампи. Обитателите на основната част на затвора гледаха от килиите, подвикваха и подсвиркваха на рибките три. Внезапно вратите на килиите се отвориха и хората се изсипаха навън. Случваше се само веднъж дневно и беше като час пик в метрото. Затворниците уреждаха стари сметки, даваха поръчки, събираха контрабанда или си набелязваха мишена. Беше добър момент да пролееш кръв и да ти се размине. Не мина много време, преди да открият кой е Оди. При други обстоятелства той щеше да стане сензация, понеже беше млад и привлекателен, но хората се интересуваха повече от парите му. Имаше 7 милиона причини да се сприятелиш с Оди или да го посереш от бой. В рамките на няколко часа след пристигането му името на новобранеца се беше разпространило по затворническата клюкарска мрежа. Вместо да се паникьоса или да умолява да го вкарат в дупката, Оди спокойно крачеше из двора за упражнения, където хиляди мъже бяха крачили милиони крачки преди него. Оди не беше гангстер или бандит, нито пък убиец. Не се и преструваше на такъв, което често му създаваше проблеми. Нямаше престъпно минало. Нямаше защита. За да оцелее в затвора, човек трябва да създава съюзи, да се присъедини към банда или да си намери защитник. Не можеше да си позволи да бъде хубавичък, деликатен или богат. Мос го наблюдаваше от разстояние, с любопитство, но без да се интересува особено. Повечето рибки се опитваха да демонстрират нещо от самото начало, да маркират територия, да предупредят акулите да се държат настрани. Добротата се приема за слабост. Състраданието, доброжелателството, също. По-добре да изхвърлиш храната в буклука, отколкото да оставиш друг да я вземе. Никога не отстъпвай своя ред на опашката. Първият, който се пробва с новия, беше Зара. Предложи да намери на момчето малко контрабанден алкохол. Оди отказа учтиво. Зара пробва друг подход, обърна таблата му с храна, докато Оди минаваше по край масата му. Оди погледна към локвата от сос, картофено пюре и пиле. После вдигна очи към Зара. Някои от другите затворници се изсмяха. Зара сякаш порасна с 15 см. Оди не каза и дума. Наведе се и започна да загребва пюрето от храна и да го слага обратно в таблата си. Хората се отдръпнаха от тях. Изглежда, всички очакваха нещо до сущ, като пътници в спрял влак.
Олди все още клечеше на пода и събираше храната, без да обръща внимание на никого. Сякаш обитаваше пространство, което сам си е създал, отвъд мисленето на другите хора, място, което по-посредствените мъже можеха само да си мечтаят да достигнат. Зара погледна към обувките си. Върху тях имаше петна от сос. Оближи го, каза. Олди въздъхна уморено. Знам какво правиш. И какво е то? Опитваш се да ме накараш да се бия или да се предам, но аз не искам. Дори не знам името ти. Ти започна и мислиш, че не можеш да отстъпиш, но не е така. Никой няма да си помисли, че си по-малко мъж. Никой не се смее. Олди се изправи, все още държеше таблата. Някой от вас смята ли този мъж за забавен? Извика. Зададе въпроса толкова искрено, че Моз видя как хората сериозно се замислиха. Зара се огледа, сякаш губеше почва под краката си. Замахна да удари Олди, защото насилието бе обичайният му резервен план. В същия миг Олди прасна главата му странично с таблата. Разбира се, така само го предизвика. Зара се втурна напред с рев, но Олди беше по-бърз. Забия гъла на таблата в гърлото му с такава сила, че го повали на колене. Зара се бореше за въздух, докато се свличаше на пода. Пазачите пристигнаха и го отнесоха в болницата на затвора. Мос реши, че Олди сигурно иска да умре, но не беше така. Затворът е пълен с хора, които вярват, че отвъд собственото им съзнание светът не съществува. Не могат да си представят живота отвъд стените, затова си създават свой собствен. Там, вътре, човек е нищо. Просто зрънце пясък под нечия обувка, бълха върху куче, пъпка на задника на дебел мъж. Най-голямата грешка, която човек може да направи в затвора, е да вярва, че изобщо има стойност. Всяка сутрин това се повтаряше. Само в първия си ден Олди се сби с дозина мъже, а на следващия бройката се удвои. Докато заключат затворниците в килиите, беше толкова жестоко пребит, че не можеше да дъвче, а двете му очи бяха като пурпурни сливи. На четвъртия ден Зара изпрати съобщение от болницата на затвора, че иска Олди Палмър мъртъв. Бандата му уреди нещата. Въпросната вечер Моз взе таблата си с храна и я занесе на масата, където Олди седеше сам. Може ли да седна? Живеем в свободна страна, промърмори Олди. И все пак не е така, отвърна Моз. Особено когато си бил в затвора толкова дълго, колкото аз. Двамата мъже се хранеха мълчаливо, докато най-накрая Моз изплю камъчето. Канят се да те убият на сутринта. Може би трябва да помолиш Грейсън да те сложи в дупката. Олди се взря над главата на Моз, сякаш четеше нещо във въздуха, и каза. Няма да го направя. Моуса реши, че Олди е или наивен, или глупашки смел, а може би наистина искаше да умре. Това не бе борба за липсващите пари. Никой не може да похарчи 7 милиона долара в затвора, дори да е силно пристрастен към наркотици или да плаща за денонощна защита. И не ставаше дума за дребните неща като шоколадови блокчета или допълнителен сапун. В затвора, ако се издъниш, умираш. Ако погледнеш някого накриво, умираш. Седнеш ли на грешната маса по време на хранене, умираш. Тръгнеш ли по грешната страна на коридора или в двора за упражнения, храниш ли се твърде шумно, умираш. Дребнаво, тъпо, злополучно, фатално. Имаше принципи, по които се живее в затвора, но те не трябваше да се бъркат с приятелство. Затворническият живот поставяше хората близо един до друг, но не ги сплотяваше, не ги обединяваше. На следващата сутрин в 8:30 отвориха вратите и рампата се напълни. Хората на Зара чакаха. Бяха дали задачата на новобранец, който криеше в рукава си фибростъкло от подметка на обувка. Другите бяха заели позиции за наблюдение или стояха наблизо, за да му помогнат да се отърве от оръжието. Щяха да изкормят рибката като истинска риба. Мос не искаше да се забърква, но в Олди имаше нещо, което будеше интерес. Всеки друг би се предал, би преклонил глава или би умолявал да го сложат в карцера. Олди беше или най-тъпият кучи син в историята, или най-смелият. Какво вижда той в света, което никой друг не вижда? Питаше се Мос. Затворниците се бяха изсипали от килиите си и се преструваха, че правят сделки помежду си, но повечето просто чакаха. Олди не се появи. Навярно се бе измъкнал по свой си начин, помисли си Мос, но после от килията на новия му познат прогърмя бунтящата мелодия на окото на тигъра 4. Появи се гол до кръста, облечен в боксови шорти, дълги чорапи и меки маратонки, намазани с черна вакса.
Танцуваше на пръсти и нанасяше удари във въздуха, на юмруците си имаше чорапи, натъпкани с туалетна хартия, за да изглеждат като огромни боксови ръкавици. С насиненото си лице Оуди приличаше на Роки Балбоа 5, който излиза да се бие с Аполо Крийд в 15-тия рунд. Хлапето с фибростъклото не знаеше да се смели или да плаче. Оуди танцуваше и замахваше, привеждаше се и се провираше. Но тогава се случи нещо странно. Негрите започнаха да се смеят. Негрите започнаха да ръкопляскат. Негрите започнаха да пеят. Когато песента свърши, понесоха Оуди над главите си, сякаш е спечелил световна титла в тежка категория. Мос си спомня най-ясно този момент, когато си мисли за Оуди Палмър, как изглеждаше, когато излезе от килията си, докато нанасяше удари срещу невидим противник, привеждаше се и се пазеше от въздуха. Не беше кой знае какво изпълнение, но Оуди беше открил начин да оцелее. Разбира се, хората все още искаха да разберат за парите, дори пазачите, израснали в същата мръсна и бедна обстановка като мъжете, които охраняваха, ставаха податливи на подкупи и контрабанда. Някои надзирателки предложиха на Оуди да им прехвърли пари по банкова сметка в замяна на сексуални услуги. Бяха от жените, които сякаш изяждат количество бургери колкото собственото им тегло, но след няколко години зад решетките започваха да ти се струват изключително привлекателни. Оуди отказа предложенията им. За 10 години нито веднъж не спомена обира или парите. Не подведе никого и не даде обещания. Вместо това вдъхваше усещане за спокойствие и хладнокръвие като мъж, пропъдил от живота си всички излишни чувства, всички купнежи и стремежи към несъщественото. Беше като Йода, Буда и Гладиатора, слети в едно. 5. Лъч слънчева светлина пада върху клепача на Оуди и той се опитва да го пропъди, сякаш е насекомо. Светлината се връща и той чува кискане. Били държи малко огледалце и насочва слънцето през отворената врата на плевнята. Виждам те, казва Оуди. Били се привежда бързо надолу и отново се смее. Облечен е в пърцаливи шорти и твърде голяма тениска. Кое време е? Пита Оуди. След закуска. Не трябва ли да си на училище? Днес е неделя. Вярно, помисля си Оуди и се надига. По някое време на нощта се бе изтърколил от леглото. Да спи свит на кълбо на пода, му беше по-близко и познато от лежането на матрак. От леглото ли падна? Пита Били. Май да. Аз преди падах от леглото, но вече не. Мама казва, че съм пораснал. Оуди излиза на слънчевия двор и мие лицето си на помпата. Когато пристигна с нощи, беше тъмно. Сега вече вижда куп небоядисани къщички, заобиколени от ръждясали автомобили, резервни части, дървени улеи за вода, вятърна мелница и купчина дърва за горене, струпана до ронеща се каменна стена. Малко чернокожо момче кара колело, което е твърде голямо за него. Седи на рамката, за да стига педалите, и прави кръгчета сред пърхащите кокошки. Моят приятел Клейтън, пояснява Били. Той е черен. Виждам. Нямам много черни приятели, но Клейтън е готин. Малък е, но може да надбяга колело, освен ако не се спускаш по надолнище. Оуди пристяга колана на панталоните си, за да не се изхлузят. На верандата на съседната къща забелязва слаб мъж с карирана риза и черен кожен елек, който го наблюдава. Оуди му махва, а човекът прави същото в отговор. Рози се появява. Закуската е на печката. Къде е Ерни? На работа. Рано започва. И късно свършва. Оуди сяда на масата и яде. Тортила. Яйца. Боб. Кафе. Има стъклени буркани брашно, сушен боб и ориз на полиците над печката. През прозореца вижда как Рози простира прането. Не може да остане тук. Тези хора проявиха добрина към него и не заслужават да ги забърка в неприятности. Единствената му надежда да остане жив е да се придържа към плана и да остане скрит възможно по-дълго. Когато Рози се връща, той я пита как да стигне до града. Мога да те закарам по обяд, казва тя, докато търка празната чиния на мивката. Отмята кичур коса от очите си. На къде отиваш? Хюстън. Мога да те оставя на гара Грейхаунд в Сан-Антонио. По път ли ти е? Рози не отговаря. Оуди вади пари от джоба си. Искам да платя за нощувката. Задръж си парите. Чисти са. Щом казваш? Звезда, звезда, звезда. До Сан-Антонио има 61 км в посока север по междуштатски път 37. Рози кара стара японска кола с счупена успух и без климатик.
пътуват с свалени прозорци и надуто радио. На следващия кръгъл час говорителят по новините изброява заглавията от пресата за деня и споменава бягство от затвора. Оди започва да говори, опитва се да звучи естествено. Рози обаче го прекъсва и усилва звука. За теб ли става дума? Нямам намерение да нараня никого. Много успокоително. Можеш да ме оставиш тук, ако се притесняваш. Жената не отговаря. Продължава да шофира. Какво си направил? Казват, че съм обрал брониран камион. А направи ли го? Вече едва ли има значение. Рози му хвърля поглед. Или си го направил, или не си. Понякога обвиняват човек в неща, които не е извършил. Друг път му се разминава за злодеяния, които е направил. Може би в крайна сметка всичко се изравнява. Точно аз едва ли имам право да говоря за морал, след като вече не ходя на църква, но ако си сторил нещо лошо, не трябва да бягаш от него. Не бягам, казва Оди. И тя му вярва. Когато спират на автобусната гара, Рози поглежда редицата автобуси по край Оди, които пътуват към далечни градове. Когато те хванат, не споменавай какво направихме за теб, казва. Няма да ме хванат. 6. Специален агент Дезире Фърнис прекосява огромния отворен офис, за да се срещне с шефа си. Ако някой вдигне очи от екрана на компютъра си, ще види само как главата й преминава над нивото на бюрата и най-вероятно ще си помисли, че малко дете се е вмъкнало в сградата, за да посети баща си или майка си, или за да продава корабийки. 6. Дезире прекарва по-голямата част от живота си в опити да стане по-висока, ако не физически, то поне емоционално, социално и професионално. И двамата и родители са ниски, а генетичната рулетка определи височината на единственото им дете да е на долната граница. Според шофьорската и книжка Дезире е висока 1,57 м, но в действителност са и необходими токчета, за да достигне такива чутовни висини. Докато беше в колежа, носеше умопомрачителни токчета, които почти я усъкатиха, защото искаше да я приемат на сериозно и да ходи все с баскетболни играчи. Фактът, че я привличаха високи мъже, беше друга жестока шега на съдбата, или пък някакво вродено желание да има върлинесто потомство и да раздаде на децата си карти от друго генетично тесте. Дори сега, на 30 години, все още искат документ за самоличност в барове и ресторанти. Повечето жени биха се поласкали, но Дезире го приема като безкрайно унижение. Докато растеше, родителите й все повтаряха неща като хубавите неща идват в малки опаковки и хората ценят дребните неща в живота. Макар и добронамерени, тези изказвания трудно се преглъщаха от тинейджерка, която все още купува дрехите си от детския щанд на магазините. В колежа, където учеше криминология, това бе смущаващо до болка. В академията беше унизително. Но Дезире опроверга всички и се опълчи срещу ръста си, като завърши с най-добър успех във випуска си и се доказа като по-подходяща, по-умна и по-непоколебима от всички новобранци. Проклятието й се превърна в нейн стимул. Размерите й я вдъхновиха да се прицели по-високо. Дезире чука на вратата на Ерик Уорнер и чака да я извикат. Прошарен и преждевременно посивял, Уорнер е начало на управлението в Хюстън, откакто Дезире бе разпределена в родния си град преди 6 години. От всички властни мъже, които е срещала, той има най-неподправен авторитет и чар. Освен това на лицето му често се появява намръщено изражение, заради което усмивките му изглеждат иронично тъжни или просто тъжни. Не се подиграва с ръста на Дезире и не се държи с нея по-различно само защото е жена. Хората го слушат не защото крещи, а защото шепотът му повелява да бъде чут. Беглецът от три реки е бил Оди Палмър, съобщава Дезире. Кой? Обирът на бронирания камион в Дрейфъс Каунти преди 10 години. Онзи, на когото трябваше да му сложат инжекцията 7? Същият. Кога трябваше да излезе? Днес. Двамата агенти се гледат и мислят едно и също. Що за глупак трябва да си, за да избягаш от затвора в деня, преди да те освободят? Един от моите е, казва Дезире. Държах случая под око, откакто прехвърлиха Палмър в три реки по юридически причини. Какви юридически причини? Новият прокурор не беше доволен от срока на първоначалната присъда и искаше да го съдят отново. След 10 години. И по-странни неща са ставали. Уорнер потраква с химикалка между зъбите си, държи я като цигара. Нещо да си чула за парите. Не. Разходи се до там.
Виж какво има да каже главният надзирател. Звезда, звезда, звезда. Час по-късно Дезире е на югозападната магистрала и минава по край Лордън. Земеделските земи са равни и зелени, небето е просторно и синьо. Жената слуша касетите си с уроци по испански език и повтаря фразите. Ди алонде поедоцом прарагла. Ди алонде астейт алоу елба алоу. 8. Умът и отлита към Олди Палмър. Наследила бе случая му от Франк Сеногълс, друг полеви агент, който се придвижи нагоре по хранителната верига и сега хвърля остатъците си на Дезире. Този случай е по-студен и от задника на Грубар 9, каза и Сеногълс, когато й подаваше записките по делото. Гледаше я в гърдите вместо в лицето. Неразрешените случаи обикновено се разпределяха между активните агенти, а новобранците получаваха най-старите и най-студените. Периодично Дезире проверяваше за нова информация, но през 10-те години, изминали от обира, нищо от откраднатите пари не беше възстановено. 7 милиона долара в използвани банкноти, немаркирани и непроследими, просто се бяха изпарили. Никой не знаеше серийните номера, защото парите бяха извадени от употреба и се превозваха, за да бъдат унищожени. Бяха стари, мръсни и поразкъсани, но все още законово валидни при плащане. Олди Палмър беше оцелял при грабежа, въпреки че беше застрелян в главата, а четвъртият член на бандата, за когото предполагаха, че е по-големият брат на Палмър, Карл, бе избягал с парите. През последното десетилетие се бяха появили няколко фалшиви следи и непотвърдени засичания на Карл. Чуло се беше, че полицията в Тиера, Колорадо, Мексико, го е арестувала, само че го пуснала, преди ФБР да успее да издейства заповед за екстрадирането му. Година по-късно американски турист на ваканция в Филипините заяви, че Карл Палмър държи бар в Санта Мария, на север от Манила. Имаше и други сведения за появата му в Аржентина и Панама, но повечето бяха анонимни съобщения, които не доведоха до никъде. Дезире изключва урока по испански и се взира в земеделските земи, по край които преминава. Що за идиот трябва да си, за да избягаш в деня преди освобождаването си? Питаше се. Вече беше обмислила възможността Олди да избягал, за да избегне някой, който ще го посрещне отвън. Със сигурност е можел да изчака още ден. Според законите в Тексас за повторно престъпление можеше да получи още 25 години. Дезире бе ходила преди време в федералния затвор Три реки, за да разпитва Олди и да научи нещо за парите. Беше преди 2 години и човекът не й се беше сторил идиот. Имаше коефициент на интелигентност 136 и беше учил инженерство в колежа, преди да прекъсне. Куршумът в главата можеше да е променил характера му, разбира се, но Олди се беше сторил учтив, интелигентен и почти изпълнен с разкаяние. Наричаше я госпожо и не коментира височината й, нито се подразни, когато тя го обвини, че лъже. Не помня много от въпросния ден, каза и Олди тогава. Стреляха в главата ми. А какво помниш? Че стреляха в главата ми. Дезире опита отново. Къде се запозна с твоите хора? В Хюстън. Как? Чрез далечен братовчет. Този братовчет има ли си име? Много е далечен. Кой те нае за удара? Върни Кейн. Как се свърза с теб? По телефона. Каква беше твоята роля? Да шофирам. Ами брат ти. Той не беше там. Тогава кой беше четвъртият член на бандата? Олди вдигна рамене. Направи същото, когато тя спомена парите, разтвори ръце, сякаш бе готов да го претърсят на място. Дезире имаше още въпроси. В продължение на час се въртяха в кръг, зацикляха и се затормозиха до крайност, докато подробностите по обира станаха пълна каша. Да видим дали разбирам правилно, заяви Дезире, без да крие раздразнението си. Запознал си се с останалите от бандата едва час преди началото на обира. Преди това не си знаел имената им и всички са носили маски. Олди кимна. Какво щеше да стане с парите? Щяхме да се срещнем по-късно и да си ги разделим. Къде? Не ми казаха. Дезире въздъхна и опита друг подход. Правиш го по трудния начин, Олди. Знам, че всеки иска частица от теб, надзирателите, затворниците. Няма ли да е по-лесно, ако просто върнеш парите? Не мога. Не те ли притеснява, че навън хората си ги харчат, докато ти гниеш тук, вътре? Парите никога не са били мои. Сигурно се чувстваш измамен, Олди. Защо? Не им ли завиждаш, че са се измъкнали?
Да мразиш, е като да пиеш отрова и да чакаш друг да умре. Сигурно си мислиш, че това е много мъдро, но на мен ми звучи като пълна глупост, каза му Дезире. Оуди се усмихна сухо. Някога била ли сте влюбена, специален агент? Не съм тук, за да говоря за... Извинете. Не исках да ви накарам да се чувствате неудобно. Докато си спомня този момент от разговора, жената изживява отново същата емоция. Изчервяването. Никога не бе срещала мъж, да не говорим затворник, който е толкова самоуверен и приема така съдбата си. Не го интересуваше дали пътят нагоре е труден или че всяка врата е затворена. Дори когато Дезире го обвини, че лъже, той не се ядоса. Вместо това се извини. Ще спреш ли да казваш, че съжаляваш? Да, госпожо, съжалявам. Звезда, звезда, звезда. Когато пристига в федералния затвор Три реки, Дезире паркира в участъка за посетители и се взира през предното стъкло, за да обходи с очи ивицата трева и двойната ограда с бодлива тел. Отвъд вижда пазачи в кулите и основните сгради на затвора. Вдига циповете на ботушите си, излиза от колата и оправя якето си, като се подготвя за дългата процедура при влизането, попълването на формуляри, предаването на оръжието и белезниците и претърсването на чантата. Няколко жени чакат часовете за свиждане да започнат, момичета, които са се хванали с погрешните мъже или с погрешните престъпници, онези, които ги залавят. Загубеняци. Некадърници. Измамници. Задръстеняци. Не е лесно да откриеш добър престъпник или добър мъж, мисли си Дезире. Убедена е, че най-добрите от тях обикновено са обратни, женени или измислени поне мъжете, ако не престъпниците. 20 минути по-късно я вкарват в офиса на главния надзирател. Не сяда. Оставя го да седне, движи се из стаята и се взира в мъжа, докато неудобството му видимо става все по-силно и по-силно. Как е избягал Оуди Палмър? Изкатерил се е по оградите с помощта на откраднати чершафи от затворническото пране и импровизирана кука за захващане, направена от барабанна пералня. Един младши офицер го е пуснал в пералното помещение в извънработно време, за да вземе нещо, което уж бил забравил. Офицерът не е забелязал, че Палмър така и не се върнал. Смятаме, че се е скрил в прането, докато охраната на кулите се е сменяла в 11 часа. Алармите. Една от тях се е задействала точно преди 11, но е изглеждало като проблем в захранването. Рестартирахме системата, което отне около 2 минути. Сигурно е използвал това време, за да се прехвърли през оградата. Кучетата го преследваха до язовира Чоук Кейнион, но смятаме, че са следили фалшива следа, оставена от Палмър, за да ни отклони. Никой до сега не е успявал да преплува язовира. Навярно някой е чакал Палмър зад оградата. Има ли пари в себе си? Надзирателят се размърдва в стола си, въпросът очевидно не му харесва. Теглил е максималната сума от $160 от затворническата си сметка 2 пъти седмично, но не е харчил почти нищо чрез интенданта. Пресметнахме, че би трябвало да има около $12,000. Дезире пресмята, че от бягството са минали 16 часа, а Палмър още не е забелязан никъде. Имаше ли непознати коли на паркинга вчера? Полицията проверява записите от камерите. Искам списък на всички, които са посещавали Палмър в последното десетилетие, както и цялата информация за кореспонденцията, която е водил. Има ли е достъп до компютър? Работеше в библиотеката на затвора. Има ли интернет връзка? Тя се наблюдава. От кого? Имаме си библиотекар. Искам да говоря с него. Както и с социалния работник на Палмър, с психиатъра на затвора и с всеки човек от персонала, който е работил по-отблизо с него. А другите затворници, Палмър близък ли е с някого конкретно? Вече бяха разпитани. Не и от мен. Надзирателят вдига телефона и вика заместника си, говори, сякаш е стиснал молив между зъбите си. Дезире не може да чуе разговора, но тонът е ясен, тя е толкова добре дошла тук, колкото скункс на градинско парти. Звезда, звезда, звезда. Надзирател Спаркс съпровожда специален агент Фърнис до библиотеката на затвора, преди да я остави с извинението, че има да провежда телефонни обаждания. В устата му има отвратителен вкус, който иска да отмие с глътка бърбен. И в по-добри дни от този пие прекалено много и му се налага да пуска шторите и да отменя срещи с обяснението, че има мигрена. Вади бутилка от шкафа за документация и си сипва малко в чашата за кафе.
Вече 2 години е главен надзирател в Три реки, беше повишен и преместен от по-малък и по-слабо охраняван затвор, защото бе успял да се справи с по-малко от предвидения бюджет с минимален брой сериозни инциденти, което даде грешна представа за уменията му. Ако мъже като тези можеха да бъдат контролирани, нямаше да са под ключ. Надзирател Спаркс никога не се е питал дали престъпното поведение се определя от средата, в която е отраснал човек, или му е изначално присъщо. Но вярва, че то, както и броя повторни нарушения, говори за провал на обществото, не на корекционната система. Мнението му не съответства на разбирането в Тексас, щат, който се отнася към престъпниците като към добитък и се старае проклетите животни да си получат заслуженото. Досието на Оуди Палмър е разтворено върху бюрото му. Няма данни за употреба на наркотици или алкохол. Няма глоби. Няма лишаване от привилегии. През първата година е влизал дозина пъти в болница след сблъсъци с други затворници. Намушкан 2 пъти. Нарязан. Душен. Тровен. После нещата отихнали, въпреки че и сега от време на време някой се опитваше да отнеме живота му. Преди месец друг затворник бе напръскал решетките на килията му с запалителна течност и се беше опитал да го превърне в факла. Но въпреки атаките Палмър никога не бе искал да го изолират от общите части на затвора. Не беше молил за специално отношение, не се беше подмазвал за услуги, нито се беше опитвал да заобиколи правилата в своя полза. Като повечето затворнически досиета и неговото не съдържа много информация за миналото му. Оуди може да е израснал в някоя воняща дупка. Баща му може да е бил алкохолик или майка му, наркоманка, или просто е имал лошия късмет да се роди беден. Нямаше предупредителни знаци, нито обяснения или разкрития. И все пак нещо в случая Палмър предизвиквал надзирателя сърбеж на място, където не е прилично да се почеше. Може би се чувства така заради двете непознати коли, които видя в паркинга за посетители тази сутрин. Тъмносин кадилак и пикап с ролбар и прожектори. Мъжът в кадилака не си направи труда да отиде до портата за посетители, но от време на време излизаше и се протягаше. Висок, слаб и без шапка, той беше облечен в тясно скроен черен костюм и обут в тежки ботуши, а лицето му имаше странно безкръвен цвят. Вторият шофьор пристигна в 8 сутринта, но се придвижи до зоната за влизане 3 часа по-късно. Човек с мощно телосложение, макар и понаедрял в коремната област. Беше облечен в униформа на шериф с остри ръбове от гореща ютия, а косата му бе спретнато подстригана над големите уши. «Аз съм шериф Райан Валдес от Дрейфъс Каунти», заяви той, когато подаде на Спаркс хладната си суха ръка за поздрав. «Далеч сте от дома, шериф». «Да, сър, май наистина е така. Виждам, че имате работа тази сутрин. И още рано. Какво мога да направя за вас?» «Тук съм, за да ви помогна с издирването на Оуди Палмър. Оценявам предложението ви, но ФБР и местната полиция държат нещата под контрол. Федералните си нямат шибана идея. Моля. Имате си работа с хладнокръвен убиец, който никога не е трябвало да бъде допускан в затвор с средно ниво на сигурност. Трябваше да седне направо на електрическия стол. Не аз определям присъдите, шериф, моята работа е да ги държа под ключ. Аха. И добре ли се справяте с задачата?» Светът се отдръпна от бузите на надзирателя и пулсиращ червен облак от пламтящи въглени заигра пред очите му. 10 секунди. 20. 30. Усещаше как кръвта бие в слепоочията му. Накрая успя да заговори. «Затворник избяга от смяна под мое ръководство. Поемам отговорността. Това е урок по смирение. Трябва да опитате някой път». Валдес разпери длани и се извини. «Съжалявам, че започнахме лошо. Оуди Палмър е от особен интерес за шериф Скотта управление в Дрейфъс Каунти. Ние го арестувахме и осъдихме. Разбирам, но той вече не е ваша грижа. Смятам, че ще се опита да се върне в Дрейфъс Каунти, за да се срещне с криминално проявените си приятелчета. На какво основание? Информацията е поверителна, но мога да ви уверя, че Оуди Палмър е изключително опасен и с добри връзки. Дължи на щата 7 милиона долара. Парите са федерална собственост. Мисля, че издребнявате, сър. Спаркс изучава младия мъж внимателно, забелязва следите от безсъние и белезите от акне, надупчили бузите му. Защо сте тук всъщност, шериф? Вече ви обясних. Съобщихме,
че Оди Палмър е избягал едва в 7 часа тази сутрин, а в това време вие вече бяхте паркирали отвън от поне час. Така че или сте знаели, че той ще избяга, или сте дошли по друга причина. Валдес се изправи и пъхна палци в колана си. Надзирател, някакъв проблем ли имате с мен? Може би ще правите по-добро първо впечатление, ако си изкарате главата от задника. Четирима души умряха в онзи обир. Палмър беше виновен за смъртта им, без значение дали е дръпнал с пусъка или не. Това е ваше мнение. Не, такива са фактите. Бях там в онзи ден. Прескачах части от човешки тела, минах през локви кръв. Видях жена, изгоряла жива в колата си. Все още чувам писъците й. Преструвката за колегиалност се беше изпарила без следа като рибка, изплюла куката на въдица. Шерифът се усмихна, без да показва зъби. Дойдох да ви предложа помощта си, защото познавам Палмър, но изглежда, не сте заинтересован. Сложи шапката на главата си, нагласи периферията и си тръгна. Блъсна вратата, без да натисне дръжката, като си мърмореше под нос. Надзирателят гледаше през прозореца на офиса си, докато не видя Валдес да прекосява паркинга до пикапа си. Защо окръжен шериф би пропътувал 320 км, за да каже на главен надзирател в затвор как да си върши работата? 7. Мо се прекарал безсънна нощ в дупката в опит да излекува по-скоро нараненото си его, отколкото раните си. Не обвинява пазачите, че са го пребили. Даде им повод, като си изпусна нервите. Беше ги упълномощил, както би се изразил психиатърът му. Контролирането на гнева винаги е било проблем за Мос. Всеки път, когато е поставен под напрежение или изживява стрес, се чувства, сякаш малка птичка е заклещена в главата му, свърчи и се опитва да излезе. Иска да смаже тази птичка. Иска звукът да спре. Моментите, в които напълно губи самообладание, са почти еуфорични. Цялата му омраза, страх, гняв и гордост, успехите и провалите му се сливат в едно и животът му сякаш придобива смисъл. Освободен е от свят на мрак и невежество. Чувства се жив. Опиянен. Недостижим. Но сега разбира колко разрушителна може да е тази сила. Работил е усърдно, за да контролира избухванията си и да избяга от миналото, за да стане различен човек. Докато трие с пръст мястото, където трябва да стои брачната му халка, Мос си мисли за Кристал и какво ще каже тя следващия път, когато го посети. Женени са от 20 години, той е прекарал в затвора 15 от тях, но някои съюзи са предначертани от звездите. Или пък не. Кристал беше на 17, когато я срещна на родеото в Сан-Антонио. Беше облегната на рамото на момче с конски зъби и лице като пица пеперони, но се държеше, сякаш търси някой по-интересен, макар и може би не чак толкова интересен, колкото се оказа Мос. Майка й винаги я предупреждавала за момчета като Мос, което само направило Кристал по-любопитна. Беше девствена, както откри Мос по-късно. Веднъж или два пъти се искало някой момче да я хвърли на леглото и да й покаже абсолютно всичко, но в ухото си все чувала гласа на майка си, която казвала, че похотта е смъртен грях, а ранната бременност проваля живота. Мос бе отишъл на родеото, за да провери охраната и да разузнае колко пари са събрани от продажбата на билети, но идеята му за удар се провали, когато видя колко много полицаи бяха на смяна. Затова си купи Корндог 10, гръмна дозина метални патици на стрелбището и спечели плюшен пинко розовата пантера. По-късно видя Кристал, която гледаше парада. Не беше и наполовина толкова красива, колкото други момичета, които той познаваше, но нещо в нея палеше кръвта му. Гаджето й беше отишло да й вземе безалкохолно, а Кристал се отдалечи с Мос, като се смееше на ласкателствата му и слушаше музиката. Той искаше да се изтъкне. На стрелбището и на целенето на кокосови орехи 11 изпечели плюшен пъток, дафидък, два хелиеви балона и кукла на пръчка. Двамата седнаха да наблюдават родеото. Мос знаеше какъв ефект ще има върху Кристал гледането на кълбой, които яздят бикове и коне. По негово мнение повече бременности се дължаха на родеото, отколкото на който и да е друг вид забавление, освен може би стриптиз програмите. Кристал беше замаяна от вълнение и Мос знаеше, че му е в кърпа вързана. Щеше да направи всичко за него. Щеше да я заведе в дома си, да го направят в колата или дори прави, с треперещи колене зад стаята на ужасите. Но сгреши. Кристал го целуна по бузата, като пренебрегна най-добрите му свалячески реплики и му даде телефонния си номер. Можеш да ми звъннеш утре вечер в 7. Нито минута по-рано или по-късно.
После си тръгна, поклащайки бедрата си като метроном. Мос знаеше, че са го изиграли като в лесна игра на карти и в същия миг осъзна, че не му пука. Тя беше умна, секси и енергична. Какво повече можеше да иска един мъж? Звезда, звезда, звезда. По вратата блъска пазач. Мос се изправя на крака и застава с лице към стената. Отново го оковават и го водят на душовете, а после в зоната за свиждания, не в главния участък за посетители, а в малка стая за разпити, която обикновено се ползва от адвокати за срещи с клиентите им. Психиатърът на затвора, госпожица Хелър, чака пред стаята. Затворниците я наричат госпожица Притикин 12, защото е единствената жена тук, която тежи по-малко от 90 кг. Мос сяда и я чака да каже нещо. Аз ли трябва да започна разговора? Пита. Не си тук за среща с мен, отвръща жената. Така ли? Човек от ФБР иска да говори с нас. За какво? Оди Палмер. Госпожица Хелър винаги е напомняла на Мос за една логопедка, която му даваше уроци по дикция, когато започна гимназия, тъй като не можеше да казва ръйта. Терапевтката беше на 20 и няколко години и пъхаше пръстите си в устата му, за да му покаже къде да сложи езика си, когато казва определени думи. Един ден Мос получи ерекция, но логопедката не се ядоса. Усмихна му се срамежливо и избърса пръстите си с хартиена салфетка. Вратата се отваря и от нея излиза социалната работничка, кима на госпожица Хелър, която е следваща поред. Мос чака с широко разкрачени крака и затворени очи, подпрял глава на стената. Затворниците са експерти по убиването на време, защото остаряват в кучешки години. Могат да четат едни и същи списания и книги отново и отново, да гледат едни и същи филми, да провеждат едни и същи разговори и да разказват едни и същи вицове, за да направят така, че месеците и годините да изчезнат. Мисли си за Оди и се опитва да си го представи как се наслаждава на свободата, как спи с холивудска актриса или мята празни бутилки от шампанско през борда на яхта. Знае, че е малко вероятно, но заради въображаемите картини неусетно извива края на устните си в усмивка. След като Оди оцеля в двубоя за титлата, започна да сяда с Мос на хранене. Рядко говореха, докато ядяха, а после разменяха по-скоро общи приказки и наблюдения, отколкото размишления за живота. Оди все още беше мишена, защото беше млад и здрав, а парите гнетяха ума на мъжете. Беше само въпрос на време, преди друг да се опита да го пречупи. Затворник на име Рой Фишер, който наричаше себе си върколака заради силното окосмяване, което имаше по лицето си, приклещи Оди пред сектора с душовете и започна да размахва юмруци срещу него. Мос скочи на гърба на Рой и го свали на земята като сърна, омотана в ласо, преди да сложи коляно на врата му. «Трябват ми парите», каза Рой, като бършеше очи. «Моята Лизи ще загуби къщата, ако не направя нещо». «Какво общо има това с Оди?» попита Мос. Рой извади писмо от джоба на ризата си. Мос го даде на Оди. Лизи бе писала, за да му каже, че банката ще ограничи достъпа до къщата в Сан-Антонио и че тя и децата се местят обратно в Фрийпорт, за да живеят с родителите й. «Няма да мога да ги виждам, ако се преместят в Фрийпорт», прогъгна Рой. Лизи казва, че не ме обича вече. «А ти обичаш ли я още?» попита Оди, който все още дишаше тежко. «Какво? Обичаш ли още Лизи?» «Да». «Казваш ли и го?» Рой се засегна. «Да не твърдиш, че съм мекушав?» «Може би ако и го кажеш, ще направи по-сериозен опит да остане». «И как да го направя?» «Напиши и писмо». «Не съм добър с думите». «Аз ще ти помогна, ако искаш». И така Оди написа писмото на Рой. Трябва да е било нещо необикновено, защото Лизи не заведе децата в Фрийпорт и се пребори да задържи къщата, а цялото семейство продължи да посещава Рой всяка втора седмица. Отваря се врата. Пазач рита отзад стола на Мос и му казва да се събуди. Като се изправя на крака, затворникът бавно се тътри в стаята, привел рамене така, че да изглежда по-дребен. По-смирен. Някакво момиче, тинейджерка, го чака в стаята за интервю. Не момиче, жена с късо подрязана коса и обеци по ушите. Показва му значка. Аз съм специален агент Дезире Фърнис. Мос ли да ви наричам, или Джеремая? Мос не отговаря. Още не може да преодолее шока от размерите й. Нещо не е наред ли? Пита жената. Да не би някой да те е завъртял в сушилнята. Бих се заклел, че си се свила с около 5 размера. Не, това е нормалният ми размер.
Ама ти си толкова ситна. Знаеш ли кое му е най-лошото на това, че съм ниска? Мос поклаща глава. Цял ден трябва да гледам задници. Мос примигва срещу нея. Ухилва се. Сяда. Добър лав. Знам много такива. Така ли? Уилионка се обади и каза, че е време да се прибираш. Зън-зън, не чули, че вещицата е мъртва? Ти не беше ли във властелинът на пръстените? Ако беше китайка, щяха да те наричат малка. Мос се тресе от смях на стола си. Оковите му дрънчат. Толкова съм ниска, че детският басейн ми е душия. Трябва ми стълба, за да стигна долния етаж на двоетажно легло. Удрям си главата в земята, когато кихам. Трябва ми засилка, за да седна на туалетната чиния. И не, не съм роднина на Том Круз. Жената спира. Приключихме ли с този въпрос? Мос бърше очите си. Не исках да те засегна, госпожо. Безразлична към извинението му, Дезире се връща към папката. Какво се е случило с лицето ти? Пита го. Катастрофирах с колата. Забавен си. Помага да запазиш чувството си за хумор на такова място. Бил си приятел с Оуди Палмър. Мос не отговаря. Защо? Пита тя. Какво защо? Защо бяхте приятели? Интересен въпрос и нещо, върху което Мос не е размишлявал. Защо ставаме приятели с когото и да било? Общи интереси. Подобно минало. Химия. Нито едно от тези не се отнасяше за него и Оуди. Нямаха нищо общо, освен че бяха в затвора. Специалният агент чакаше отговор. Той отказа да се предаде. Какво имаш предвид? Някои мъже изгниват на подобни места. Остаряват, озлобяват се, само убеждават се, че обществото им е виновно за всичко, а те са просто жертви на кофти детство или злополучни обстоятелства. Прекарват цялото си време да беснеят срещу Бог или пък да го търсят. Някои рисуват, пишат поезия или изучават класиците. Други тренират здраво, играят хандбал или пишат писма на момичета, които са ги обичали, преди да захвърлят живота си в кълта. Оуди не правеше нищо подобно. И какво правеше той? Устояваше. Дезире все още не разбира. Вярваш ли в Бог, специален агент? Възпитана съм като християнка. Мислиш ли, че той има план за всеки от нас? Не съм сигурна. Баща ми не вярваше в Бог, но казваше, че има шест ангела. Мъка, отчаяние, разочарование, безнадеждност, жестокост и смърт. Ще срещнеш всеки един от тях, казваше ми, но да се надяваме, че не и по двама наведнъж. Оуди Палмър срещна своите ангели по двама наведнъж. Срещна ги и по трима наведнъж. Срещаше ги всеки ден. Смяташ, че не е имал късмет? Това момче имаше късмет само когато нямаше лош късмет. Мос навежда глава и прокарва пръсти по скалпа си. Оуди Палмър беше ли религиозен? Пита Дезире. Никога не съм го чувал да се моли, но провеждаше дълбоки философски дискусии с проповедника на затвора. На каква тема? Оуди не вярваше, че е уникален или че има определена съдба. И не смяташе, че християните държат монопола над морала. Все казваше, че някои от тях знаят как да приказват, но походката им е повече като на Джон Уейн, отколкото като на Исус. Разбираш ли ме? Мисля, че да. Така става, когато прекараш 2000 години в проповядване на Библията, а се опитваш да оправдаеш бомбардировките над хора, въпреки че свещеното писание казва да обичаш ближния си и да обръщаш другата буза. Защо избяга той, Мос? Искрено ти казвам, че не знам, госпожо. Затворникът прокарва ръце по лицето си и усеща синините и подотините. Места като това са идеална среда за контрабанда и слухове. Всеки тук ще ти каже различна история за Оуди. Ще ти кажат, че е бил застрелян 14 пъти и е оцелял. 14. Така съм чувал. Видях белезите на черепа му. Сигурно е било като да сглобиш хъмпти дъмпти. А парите? Мос се усмихва сухо. Хората казват, че е подкупил съдията, за да не седне на електрическия стол. Сега ще казват, че е подкупил пазачите, за да го пуснат да избяга. Разпитайте наоколо, всеки знае историята различно. Някои казват, че парите отдавна са похарчени, други, че Оуди Палмър притежава остров на Карибите. Има предположения, че е заровил парите в източен Тексас, че брат му Карл живее луксозно в Калифорния и е женен за филмова звезда.
Затворът е място, пълно с истории, а нищо не пали кръвта така, както цяло състояние в непроследими банкноти. Мос се накланя напред. Веригата на глезените му издрънчава срещу металните крака на стола. Знаеш ли какво си мисля аз? Дезире поклаща глава. Оди Палмър не се интересува от парите. Не мисля, че му пукаше и от факта, че е затворен тук. Другите мъже брояха часовете и дните до освобождаването си, но Оди се взираше в далечината, сякаш гледаше отвъд океана или наблюдаваше плуващи във въздуха искри от лагерен огън. Можеше да накара стените на килията да изчезнат. Мос се поколебава. Ако не бяха сънищата. Какви сънища? Често лежах на леглото си и го дебнех. Чудех се дали някоя нощ няма да се изпусне къде е скрил парите, но той така и не го направи. Вместо това все го чувах да плаче. Като дете, което се е загубило сред царевицата и ридае за майка си. Преди се чудех какво би накарало голям мъж да плаче. Попитах го, но той не искаше да говори по темата. Не го беше срам, че е плакал. Не се страхуваше от слабостта, която показваше. Специалният агент гледа в бележника си. Двамата сте работили в библиотеката. С какво се занимаваше Оди там? Учеше. Четеше. Подреждаше рафтовете. Образоваше се. Пишеше писма. Подготвяше обжалвания за други хора, но никога за себе си. Защо? И аз това го питах. Какво ти отговори? Каза, че е виновен. Знаеш ли, че е трябвало да бъде освободен вчера? Пита Дезире. Чух. Защо би избягал? Мислех си за това. И? Задаваш грешния въпрос. Какво трябва да попитам? Повечето мъже тук си мислят, че са корави, но всеки ден им напомнят, че не са. Оди прекара 10 години в опити да остане жив. Почти не минаваше седмица, без пазачите да посетят килията му и да го пребият като мръсно куче. Задаваха му същите въпроси, които ти задаваш. А през деня идваше ред на мексиканската мафия или на тексаския синдикат, или на арийското братство. На всеки тъп страхливец, на когото му се приискаше да тормози Оди. Тук има и хора с особени, непреодолими импулси, които нямат нищо общо с алчност или власт. Може би са видели нещо в Оди, което са искали да унищожат, оптимистичния му вид или чувството за вътрешен мир. За буклуци като тях не е достатъчно само да наранят друг човек, те искат да го погълнат, искат да разпорят гърдите му и да изядат сърцето му, докато кръвта потече по лицата им, а зъбите им се отсветят в червено. Каквато и да е била мотивацията, имаше негласен договор за смъртта на Оди от първия му ден тук. И се удвои преди месец. Душиха го, пребиваха го, рязаха го с стъкло и го гориха, но той никога не показа омраза или слабост. Мос поглежда нагоре и задържа погледа на Дезире. Искаш да знаеш защо е избягал сега, но задаваш грешния въпрос. Би трябвало да питаш защо не го е направил по-рано. 8. Оди не хваща първия възможен автобус. Скита из улиците на Сан-Антонио и свиква с шеметното движение и шума. Извисяващите се сгради са по-високи, отколкото ги помни. Полите са по-къси. Хората са по-дебели. Телефоните са по-малки. Цветовете са по-убити. Хората избягват контакт с очи. Избутват те и минават, забързани на някъде. Майки с колички, бизнесмени, офис служители, пазаруващи, куриери, ученици, шофьори за доставки, шопинг асистенти и секретарки. Всички изглеждат, сякаш се опитват да стигнат някъде или бягат от нещо. Забелязва билборд, кацнал на върха на офис сграда. Два образа, долепени един до друг. Първият показва жена, която работи на лаптоп, облечена в строг костюм, с очила и хваната на кок коса. Другият я показва по-бански, излегната на плаж с бял пясък, морската вода е с цвета на очите й. Отдолу е изписано, изгубете се в Антигуа. Островите се харесват на Оди. Може да си представи как бавно почернява на плажа, как маже с плажно олио раменете на някоя мацка и го оставя да потече по гърба и към всяко скрито кътче на тялото й. Колко време мина? 11 години без жена. Без една определена жена. Всеки път, когато решава все пак да си хване автобус, нещо го разсейва и минава още час. Купува си шапка и тъмни очила, както и нови дрехи, чифт маратонки и евтин часовник, шорти и машинка за подстригване. В магазина за телефони се опитват да му пробутат лъскава правоъгълна призма от стъкло и пластмаса, като му говорят за приложения, пакети с данни и интернет. Искам такъв, с който да мога просто да се обаждам и толкова, настоява Оди.
Освен мобилния телефон си купува и 4 предплатени сим-карти, след което прибира новите си покупки в джобовете на малка раница. После сяда в бар срещу гара Грейхаунд и наблюдава как хората влизат и излизат. Има войници в униформи, които носят войнишки сакове и навярно се прехвърлят от някоя от военните бази в тази част на Тексас. Някои от тях заговарят паважните принцеси, които проституират в близките мотели. Докато разучава мобилния си телефон, Оди обмисля дали да се обади на майка си. Вече е разбрала. Полицията трябва да я е посетила. Може би подслушват телефона или наблюдават къщата. След като татко му почина, тя се премести при сестра си Ава в Хюстън. Там беше израснала и макар да е нямала търпение да избяга от родното си място, накрая се върна там, откъдето е тръгнала. Умът му се рее. Оди си спомня как на 6 годишна възраст се провря през прозореца на магазина за алкохол Уфи 13, за да открадне цигари и пакети дъвка. Брат му Карл го повдигна до прозореца, а после го хвана, когато скочи вън. Тогава Карл беше на 14 и Оди си мислеше, че е най-готиният голям брат, който някой може да има, макар понякога да беше груб и много деца да се страхуваха от него. Карл имаше една от онези редки усмивки, които срещаш само няколко пъти в живота си. Беше топла и успокояваща, но в секундата, в която изчезнеше, той ставаше друг човек. Когато Карл влезе в затвора за първи път, Оди му пишеше писма всяка седмица. Не пристигаха кой знае колко отговори, но знаеше, че Карл не обича особено нито да чете, нито да пише. А когато по-късно хората разказваха истории за брат му, Оди се опита да не им вярва. Искаше да помни брата, който беше негов идол, онзи, който го водеше на щатския панаир и му купуваше комикси. Двамата ходеха за риба на река Тринити, но не можеха да изядат нищо от улова си заради замърсителите. Улавяха предимно колички за пазаруване и изхвърлени гуми, докато Карл пушеше трева и разказваше на Оди истории за разни тела, потопени в мрачни дълбини. Слагат им бетон, за да са тежки, каза хладно. Все още са там долу, заседнали в кълта. Карл разказваше и истории за известни гангстери и убийци като Клайд Барон и Бони Паркър, които бяха израснали на по-малко от 2 км от родното място на Оди. Бони бе учила в гимназията Семент Сити, която вече бе прекръстена, когато той седеше в класните и стаи и гледаше през прозореца към различни фабрики, но към същите къщи. Бони и Клайд прекарали едва 2 години заедно, обясни Карл. Но са изживели всяка проклета минута, сякаш им е последна. Била е любовна история. Не искам да слушам за целуване, обади се Оди. Някой ден ще искаш, увери го Карл през смях. И като се наведе напред и заговори тихо, му описа финалната засада, сякаш му разказваше история за духове край лагерен огън. Оди си представи мъгливата сцена преди изгрев, самотния път извън Сейлс, Луизиана, където полицията и тексаските рейнджери приклещили двойката на 23 май 1934 година и открили огън без предупреждение. Бони Паркър била само на 23. Погребали я в гробището в Иштрапна няма и 90 метра от мястото, където Оди и Карл израснаха въпреки, че по-късно преместили тялото и в гробището Краун Хил, за да е по-близо до баба си и дядо си. Клайд бил погребан на 2 км от там, в гробището Уестърн Хайтс, където хората още посещават гроба му. Звезда, звезда, звезда. Карл влезе за първи път в затвора за пощенски измами и злоупотреба с банкомати, но това, което го погуби, бяха наркотиците. Пристрасти се към тях в щатския затвор в Браунсвил и така и не ги отказа. Когато освободиха Карл, Оди беше на 19 и вече в колежа. Отиде с колата до Браунсвил да го прибере. Брат му излезе, облечен в риза на зелено рейе, чифт панталони от полиестер и твърде дебело кожено пълто. Не ти ли е горещо в това? Предпочитам да го облека, отколкото да го нося в ръце, каза Карл. Изглеждаш добре, братле. Тогава Оди все още играеше бейсбол и редовно вдигаше тежести. Ти също, излъга Оди. Карл изглеждаше изцеден, мършав и гневен, сякаш търсеше нещо, до което няма достъп. Хората казваха, че в тяхното семейство Оди е наследил интелекта, като че ли интелигентността е нещо, което пристига с пратка и трябва да си вкъщи в деня на доставката, защото иначе пакетът се връща обратно. Но не ставаше въпрос за интелект, а за кураж, преживявания, желания и още дози на други съставки.
Оуди разходи Карл с колата из стария квартал, който изглеждаше поне западнал, отколкото Карл го помнеше, но все още имаше едноетажни молове, ефтини вериги магазини, дрогери и момичета, които проституират в колите си на булеварда. В магазина 7-11 14 Карл се втренчи в две гимназистки, които влязоха да си купят слърпи 15. Бяха облечени в къси дънкови панталонки и тесни тениски. Познаваха Оуди. Усмихнаха се. Флиртуваха. Карл направи някакъв коментар и те спряха да се усмихват. В този момент Оуди погледна брат си по-внимателно и съзря нещо ново у него, остра, почти плашеща склонност да мрази самия себе си. Купиха си 6 бири и седнаха до река Тринити, под железопътния мост. Влаковете преминаваха с грохот над главите им на път към Юнион Стейшън. Оуди искаше да разпита брат си за затвора. Как е там? Истина ли са и половината истории, които се говорят? Карл го попита дали има трева. Освободен си условно. Помага ми да се отпусна. Двамата седяха мълчаливо и гледаха как кафявите води се вият във водовъртежи. Наистина ли мислиш, че има тела там долу? Подхвърли Оуди. Сигурен съм, кимна Карл. Оуди му каза за стипендията си в университета Райс в Хюстън. Щяха да платят таксите му, но трябваше сам да покрие разходите си за жилище и храна, затова работеше двойни смени в залата за боулинг. Карл обичаше да го дразни за това, че е умникът в семейството, но Оуди си мислеше, че брат му тайно се гордее с него. Какво ще правиш сега? Попита. Карл свира мене и смачка кутийката от бира с ръка. Татко казва, че може да ти намери място като работник на строеж. Брат му не отговори. Когато най-после стигнаха у дома, последва изобилие от прегръдки и сълзи. Майка им непрекъснато сграбчваше Карл от към гърба, сякаш щеше да избяга. Татко им си дойде рано от гаража, което правеше рядко. Не каза много, но Оуди виждаше, че е щастлив, задето Карл си е отново у дома. Месец по-късно Оуди започна втората си година в колежа в Хюстън и не се прибра в Далас до Коледа. До тогава Карл вече живееше в къща в Хюстън и се занимаваше с различни неустановени дейности. Беше скъсал с приятелката си и караше мотоциклет, който пазеше за приятел. Изглеждаше нервен. Избухлив. Хайде да играем покер, предложи на Оуди веднъж. Опитвам се да пестя пари. Може да спечелиш някакви. Карл го убеди да играе, но непрекъснато сменяше правилата, като казваше, че така играят в затвора. И понеже всички промени бяха в негова полза, Оуди загуби половината пари, които беше спестил за колежа. Брат му излезе и се върна с бира. Взел беше също метамфетамини и екстази. Искаше да се надрусат и така и не разбра защо Оуди предпочете да си отиде вкъщи. Следващото лято Оуди работи в залата за боулинки в гаража. Карл наминаваше често и се опитваше да иска пари назаем. Сестра им Бернадет беше започнала да излиза с момче, което работеше в банка в центъра. Имаше кола и хубави дрехи. Карл не го харесваше. За какъв се мисли тоя? Не прави нищо лошо, възрази Оуди. Мисли си, че е по-добър от нас. Защо реши така? То се вижда. Държи се надменно. Карл не искаше да слуша, когато му обясняваха, че някои хора работят здраво, за да живеят в хубава къща или да карат нова кола. Предпочиташе да презира успеха им. Сякаш стоеше отвън, непоканен на нечия частно парти, с нос, притиснат до прозореца, взриян във въртящите се поли и красивите танцуващи момичета. Не просто гледаше завистливо, а изпитателно. Възмутено. Жадно. По-късно същото лято брат му позвани към 10 часа вечерта. Бил в бар в Източен Далас. Моторът му се повредил и трябвало някой да го закара вкъщи. Няма да дойда да те взема, каза Оуди. Обраха ме. Нямам пари. Оуди прекоси целия град. Паркира отпред. Барът имаше светеща реклама на бира Дикси и дървен пот, покрит с фасове, които напомняха за смачкани хлебарки. Няколко рокери играеха билярд и удряха бялата топка толкова силно, че звучеше като удар на камшик. Единствената жена беше на около 40, облечена бе като тинейджерка и танцуваше пияна пред джубокса, докато дозина мъже я гледаха. Остани за едно питие, каза Карл. Мислех, че нямаш пари. Спечелих малко. Брат му посочи към билярдната маса. Какво ще пиеш? Нищо. Вземи си безалкохолно. Отивам си у дома. Оуди излезе. Карл го последва на паркинга ядосан, че го е изложил пред новите му приятели.
Зениците му бяха разширени и първите два пъти не нацели дръжката на вратата. Оуди го закара в къщи, свалил прозорците на колата, в случай, че на Карл му се доповръща. Пътуваха мълчаливо и Оуди помисли, че Карл е заспал. Но брат му внезапно заговори и звучеше като изгубено дете. Никой няма да ми даде втори шанс. Дай си малко време, отвърна Оуди. Не знаеш какво е. Карл се изправи на седалката. Трябва ми само един голям удар. И ще съм се уредил. Ще мога да се махна от това място и да започна на чисто някъде, където няма хора с предразсъдъци към мен. Оуди не разбираше. Помогни ми да обера банка, заяви Карл, без да увърта повече. Какво? Мога да ти дам 20% от печалбата. Трябва само да караш колата. Няма нужда да влизаш. Просто стой в автомобила. Оуди се разсмя. Няма да ти помогна да обереш банка. Само трябва да караш. Ако искаш пари, хвани се на работа. Лесно ти е да го кажеш. И какво трябва да значи това? Ти си синеокото момченце, любимецът. Нямам нищо против да съм блудният син. Помогни ми да си взема моя дял по-рано и ще се изпаря без следа. Ние нямаме дялове. Защото ти получи всичко. Върнаха се в къщата на родителите си. Карл спа в старата си стая. Оуди се събуди жаден през нощта и тръгна да си вземе чаша вода. Намери Карл в кухнята, седеше в пълен мрак, само от открехнатата врата на хладилника се процеждаше светлина. Лицето му блестеше. Какво си взел? Само нещо, което да ми помогне да спя. Оуди изплакна чашата си и се обърна да си върви. Съжалявам, каза Карл. За какво? Той не отговори. За световния глад, за глобалното затопляне, за еволюцията. За какво съжаляваш? Че съм такова разочарование. Звезда. Оуди се върна в колежа и приключи втората си година там с най-добър успех по почти всички предмети. Работеше през нощта в денонощна пекарна и ходеше на лекции с брашно под дрехите. Едно момиче, навярно мажоретка, му даде прозвището Кнедлата, което му остана. Когато се прибра в къщи на следващата Коледа, откри, че колата му я няма. Карл я беше взел назаем и не си беше направил труда да я върне. Вече не живееше в къщи. Отседнал бе в мотел край магистралата Том Ландри и живееше с момиче, което приличаше на проститутка и имаше бебе. Оуди намери брат си до басейна облечен в същото кожено пълто, което носеше, когато излезе от Браунсвил. Очите му бяха като стъклени, а под стола му лежаха смачкани бирени кутийки. Искам ключовете от колата си. Ще ги донеса по-късно. Искам ги сега. Няма бензин. Оуди не му повярва. Качи се зад вулана и завъртя ключа. Двигателят угасна. Хвърли ключовете обратно на Карл и хвана автобуса до вкъщи. Взе бейсболната си бухалка, отиде до клетката за батиране и направи 80 подавания, докато изкара яда си. Едва по-късно научи какво се е случило въпросната вечер. След като си тръгнал от мотела, Карл напълнил резервуара с туба бензин и отишъл до магазина за алкохол на булевард Хари Хайнс. Взел пакет с 6 бири от хладилника, царевичен чипс и дъвка. Продавачът бил възрастен китаец, който носел униформа с име на табелката, което никой не можел да произнесе. Единственият друг клиент в магазина бил в далечния му край и търсел клекнал определен вкус дори този за бременната си жена. Бил полицай в извън работно време и се казвал Питър Ойо. Жена му деби чакала отвън и ядяла сладолет, защото и се похапвало и нещо сладко освен пикантно. Карл отишъл до продавача, извадил автоматичен Браунинг 22 калибър от пълтото си и го опрял в главата на възрастния мъж, като му казал да изпразни касовия апарат. Последвали множество молби на китайски, които Карл не разбрал. Питър Ойо сигурно е видял Карл в кръглото огледало над пътеките. Придвижил се бавно, стигнал зад гърба му и извадил пистолета си. Приклекнал, прицелил се и казал на Карл да вдигне ръце във въздуха. Точно тогава деби бутнала тежката врата, бременният и корем изпъквал като тиква на Хелоуин. Видяла пистолета. Изпищяла. Пит не дръпнал спусъка. Карл го направил. Полицаят паднал и изстрелил куршум, който уцелил Карл в гърба, а той се качил в колата си и отпрашил. Парамедиците се мъчили 40 минути да спасят Питър Ойо, но той починал, преди да стигнат до болницата. По това време свидетели вече били дали на полицията описание на стрелеца и казали, че зад вулана на колата му може да е имало още някой. 9. Автобусът тръгва за Хюстън в 7:30 вечерта.
Оуди се качва в последния възможен момент и сяда близо до аварийния изход. Преструва се на заспал, но тайно гледа към площадката на автогарата в очакване да чуе сирени и да види блясък на мигащи светлини. «Свободно ли е мястото?» пита един глас. Оуди не отговаря. Дебел мъж повдига куфара си в багажното отделение и стоварва плик с храна на таблата пред седалката. «Дейв Майерс», казва, като протяга към Оуди огромна ръка с червени лунички. На около 60 години е, с увиснали рамене и гънки тлъстина вместо брадичка. «Ти имаш ли си име?» «Смит». Дейв се подсмихва. «Става. Ядеш умно, като ближе сол и сос от пръстите си. После включва лампата за четене над главата си и разгръща вестник. Обръща шумно страниците. Явно пак ще намаляват граничните патрули», казва. «Как ще държат нелегалните имигранти вън от щата? Подай им пръст и ще ти отхапят цялата ръка». Оуди не отговаря. Дейв обръща страниците и сумти. «Забравили сме как се води война в тази страна. Явиш Ирак». Произнася го Ирак. «Мен ако питаш, трябва да се пуснат атомни бомби над цял куп мюсюлмански държави, нали ме разбираш? Но няма да стане с черен в белия дом, особено щом второто му име е Хюсейн». Оуди се обръща към прозореца и гледа мрачния пейзаж навън. Разпознава точките светлина от фермите и навигационните фарове по далечните върхове. «Знам какво говоря», продължава Дейв. «Бих се във Виетнам. Трябваше да им пуснем атомна бомба на ония жълтите с дръпнатите очи. Оранжевият агент 16 беше твърде лек за тях. С изключение на жените. Жълтите жени са много красиви. Може да изглеждат на 12, но са страшни в леглото». Оуди издава някакъв звук. Мъжът спира. «Безпокоя ли те нещо?» «Да». «Защо така?» «Жена ми е виетнамка». «Без майтап». «Извинявай, мой човек, не исках да те засегна». «Да, искаше». «Откъде можех да знам?» «Току-що обиди цяла човешка раса, цяла една религия и жените по принцип. Каза, че си искал или да ги чукаш, или да им пуснеш атомна бомба, което те прави расист и отрепка». Дейв почервенява като домат, изправя се с безизразна физиономия и се протяга за куфара си. За миг Оуди решава, че Дейв може би търси пистолет, но мъжът тръгва по пътеката, намира си друго място, където се представя на друг пътник и се оплаква от ограничените задници, които човек среща в междуградските автобуси. Спират в Сегуин и Шуленбург, а точно преди полунощ стигат до Хюстън. Въпреки късния час автогарата е пълна с всевъзможни хора, някои спят на пода, други лежат по седалките. Има автобуси с табели за Лос-Анджелис, Нью-Йорк, Чикаго и градовете между тях. Оуди отива в туалетната. Пуска чешмата и плиска вода върху лицето си, чеше наболата брада по челюстта си. Брадата му расте твърде бавно, за да се дегизира с нея, а изгорялата му от слънцето кожа започва да се бели от носа и челото. Когато беше в затвора, се бръснеше всяка сутрин, защото това запълваше 5 минути от деня му и показваше, че все още му пука. Сега в огледалото виждаше мъж, а не момче, по-стар, по-слаб, корав по непознат за него начин. В туалетната влизат жена и малко момиче. И двете са руси, облечени с дънки и платнени обувки. Жената е на около 25, с коса, прибрана на висока конска опашка. Носи тениска на Rolling Stones, под която личат зърната на гърдите й. Малкото момиче изглежда на 6 или 7, с липсващ преден зъб и раница на Барби на раменете. «Извинете», казва майката, но женската туалетна е затворена за почистване. Слага плик с туалетни принадлежности на ръба на мивката и вади четки за зъби и паста. На мокра хартиени кърпички, вдига нагоре тениската на дъщеря си и я мие под мишниците и задушите. После я навежда над мивката и мокри скалпа на момичето с течащата вода, използва течен сапун, за да измие косата й, като й казва да държи очите си затворени. Обръща се към Оуди. «Какво си зяпнал?» «Нищо. Да не си някой перверзник?» «Не, госпожо. Не ме наричай госпожо. Извинявай». Оуди излиза забързано, като бърше мокрите си ръце в дънките. На улицата пред автогарата има хора, които пушат и се мотаят. Някои са дилъри, други сводници. Има и престъпници, които търсят момичета, избягали от дома или бездомни. Момичета, които могат да умаят с сладки приказки. Момичета, които могат да надрусат. Момичета, които спират да крещят, когато сключиш ръце около гърлото им.
Може би съм видял твърде много, мисли си Олди, който обикновено не търси най-лошото в хората. Обикаля квартала и намира Макдоналдс, ярко осветен и украсен в синьо, жълто и червено. Купува си меню и кафе. Малко по-късно забелязва майката и дъщерята от туалетната. Седнали са в сепаре и си правят сандвичи с хляб и ягодово желе. Олди се наслаждава на гледката, когато управителят се приближава към тях. Не можете да се храните тук, ако не купите нещо. Не пречим на никого, казва жената. Цапате всичко. Олди вдига таблата си и отива до сепарето. Побързайте, момичета, решихте ли какво искате? Отпуска се на седалката срещу тях и поглежда управителя. Проблем ли има? Не, сър. Чудесно, може ли тогава да ни донесете малко допълнителни салфетки? Управителят си мърмори нещо и се оттегля. Олди нарязва хамбургера си на четвъртинки и го бутва през масата. Момичето се протяга към храната, но майка му го плясва през ръката. Не се взема храна от непознати. После поглежда Олди обвинително. Следиш ли ни? Не, госпожо. Да ти приличам на стара мама. Не. Тогава не ме наричай госпожо. По-млада съм от теб. И нямаме нужда от благотворителност. Момичето изписуква разочаровано. Поглежда към хамбургера, а после към майка си. Знам какво правиш. Опитваш се да спечелиш доверието ми, за да можеш да ни причиниш ужасни неща. Страдаш от параноя, отвръща Олди. Не съм наркоманка или проститутка. Радвам се да го чуя. Олди отпива от кафето си. Ще се върна там, където седях, ако искаш. Жената не казва нищо. На неоновата светлина Олди вижда луничките по носа и очите й, които са, какви? Зелени или сини, или нещо средно. Малкото момиченце е успяло да си открадне четвъртинка от хамбургера и го яде, като се прикрива с ръчичка. Протяга се и си взема пържен картоф. Как се казваш? Пита я Олди. Шкарлет. Получи ли нещо срещу този зъб, Скарлет? Тя кима и вдига нагоре куклата си, парцаливата Ан-17, която изглежда втора ръка, но и много обичана. Как си я кръстила? Бети. Хубаво име. Скарлет покривано сле с ръкава си. Ти ми лишеш. Олди се засмива. Имам намерение да си взема душ скоро. Протяга ръка. Аз съм Спенсър. Скарлет поглежда протегнатата длан, извръща очи към майка си и едва след това протяга своята. Цялата й ръчичка се побира в юмрука му. А как е твоето име? Пита Олди майката. Каси. Жената не поема ръката му. Въпреки хубостта Олди може да види твърдата обвивка на Каси като белези, покрили стара рана. Може да си я представи как расте в бедняшки квартал, как мами момчетата да й купят ледено десертче в замяна на бърз поглед под гащичките й, как използва сексуалността си, но никога не осъзнава напълно опасностите на играта. И какво правите навън толкова късно, дами? Пита Олди. Не е твоя работа. Ние шпим в колата, казва Скарлет. Майка й изшътква. Детето гледа към пода и прегръща куклата си. Знаеш ли някой ефтин мотел наблизо? Пита Олди. Колко ефтин? Ефтин. На едно пътуване с таксиса. Няма проблем. Става от сепарето. Е, аз по-добре да тръгвам. Приятно ми беше да се запознаем. Прави пауза. Кога за последно си взехте горещ душ? Каси го поглежда гневно. Олди вдига ръце в защита. Това не прозвуча добре. Извинявай. Просто някой ми открадна портмонето в автобуса и ще е проблем да си взема стая в мотел без документ за самоличност. Имам достатъчно пари, но не и документи. Какво общо има с мен това? Ако ти се регистрираш за стаята, аз ще я платя. Ще платя за две стаи. Ти и Скарлет можете да вземете едната. Защо ти е да го правиш? Трябва ми легло, а на вас двете, душ. Може да си изнасилвач или сериен убиец. Може да съм избягал затворник. Да бе. Каси се вглежда внимателно в лицето му, сякаш се опитва да реши дали е на път да вземе глупаво решение. Имам електрошок, предупреждава го внезапно. Само опитай нещо и ще те поваля. Не се и съмнявам. Звезда, звезда, звезда. Колата на Каси е потрошена Хонда, паркирана в празен парцел зад табела на Кока-Кола. Младата жена къса квитанция, поставена зад чистачките й, и я смачква на топка. Олди носи Скарлет на ръце, главата й почива на гърдите му. Спи. Изглежда толкова малка и крехка, че той се страхува да не я счупи.
Спомня си последния път, когато носи дете, малко момче с толкова кафяви очи, че придаваха истински смисъл на думата кафяво. В колата Каси се навежда, тъпче спални чували въглите и дрехи в куфър, за да пренареди нещата им. Оуди оставя Скарлет на задната седалка и слага възглавница под главата й. Двигателят се запъва няколко пъти, преди да запали. Стартерът почти е заминал, мисли си Оуди и си спомня годините, прекарани в гаража на татко му. Шасито остъргва бордюра, когато се спускат на безлюдната улица. От колко време живеете в колата? Пита. Месец, отвръща Каси. Бяхме отседнали при сестра ми, докато не ни изхвърли. Каза, че съм флиртувала с съпруга й, но беше обратното. Не можеше да си държи ръцете прибрани. Кълна се, няма един свестен тип в този скапан град. А бащата на Скарлет? Травис загина в Афганистан, но армията не иска да ми плаща пенсия или да признае Скарлет за негова дъщеря, защото с него не бяхме женени. Бяхме сгодени, но това не се брои. Беше убит от СВ-18, знаеш ли какво е това? Заложена на пътя бомба. Да, аз не знаех, докато не ми казаха. Невероятно е какво научава човек. Почесва носа си с китка. Родителите му се държаха с мен като смързелива мърла, която е родила само за да получава издръжка от правителството. А твоите? Нямам майка. Почина, като бях на 12. Татко ме изхвърли, когато забременях. За него нямаше значение, че с Травис смятахме да се оженим. Каси продължава да говори и се опитва да превъзмогне безпокойството си. Разказва на Оуди, че е квалифицирана козметичка с диплома и всичко останало. Вдига ногти. Виж ги. Лакирала ги е като калинки. Хващат отбивката за магистралата. Каси седи изправена на седалката си с две ръце върху волана. Оуди може да си представи какво е очаквала от живота, да иде в колеж, на ваканция в Флорида, да носи бански и да пие мохито, да кара кънки по крайбрежната улица, да си намери работа, съпруг, къща. Вместо това спи в колата и мие косата на детето си в мивката на обществена туалетна. Така става с очакванията, мисли си Оуди. Едно събитие или погрешно решение може да промени всичко. Може да е спукване на автомобилна гума или слизане от тротуара в грешния момент, или минаване по край СВУ. Оуди не вярва, че човек сам ковека смета си. Нито пък някога е мислил какво е справедливо, освен ако не говорим за нечий цвят на кожата или на косата. Изминават десетина километра и свиват към Airport Drive, след което спират пред мотела Star City Inn. На главната му порта като стражи стоят палмови дървета, а по паркинга блести счупено стъкло. Няколко чернокожи мъже в торбести дънки и суичари се мотаят пред една от стаите на приземния етаж. Гледат Каси, както лъвове наблюдават ранена антилопа. Мястото не ми допада, прошепва тя на Оуди. Няма да те безпокоят. Откъде знаеш? Каси взема решение. Ще спим в една стая. В отделни легла. Няма да спя с теб. Разбрано. Стаята, която наемат на първия етаж, струва $45. Оуди слага Скарлет в едно от двете двойни легла, където тя се сгушва и спи, засмукала палец. Каси принася куфъра в банята и пълни ваната с гореща вода, като ръси вътре прах за пране. Трябва да си починеш, казва и Оуди. Искам дрехите да изсъхнат до сутринта. Оуди затваря очи и задрямва, докато слуша нежния плисък на водата и цамбуркането на дрехите. По-късно Каси се промъква в леглото до дъщеря си и се взира в Оуди. Кой си ти? Прошепва. Не съм човек, от когото трябва да се страхувате, госпожо. 10. Балната зала е претъпкана с стотици гости, мъже в смокинги и жени с токчета и коктейлни рокли, с дълбоки декултета или голи гърбове. Все двойки професионалисти, капиталисти и банкери, счетоводители, бизнесмени, строителни предприемачи, инвеститори и лобисти. Всички те са тук, за да се срещнат с сенатор Едуард Даулинг, току-що избран и благодарен за подкрепата им, техния човек в горната камара. Сенаторът очарова гостите като опитен професионалист, ръкува се силно, потупва по рамото и казва по нещо лично на всеки. Около него хората сякаш затаяват дъх и се къпят в светлината на успеха му. И все пак, въпреки лъскавия му вид и очевидна харизма, в начина на общуване на Даулинг личи нещо от продавача на коли втора ръка, сякаш безмерната му самоувереност е заучена от касети за самопомощ и от книги за мотивация. Пренебрегнал таблите с шампанско, Виктор Пилкингтън си е намерил леден чай в заскрежена чаша.
От своите 193 см той може да гледа над морето от глави и да си отбелязва какви съюзи се сключват или кой с кого не разговаря. Съпругата му мина е някъде в тълпата, облечена в надиплена копринена рокля, която се спуска на елегантни вълни към извивката на кръста и между гърдите й. На 48 е, но изглежда 10 години по-млада благодарение на тренировките по тенис 3 пъти седмично и на един калифорнийски пластичен хирург, който нарича себе си скулптор на тела. Мина израсна в Енглтън, играеше тенис в отбора на местната гимназия, преди да отиде в колежа, да се омъжи, да се разведе и да опита отново. 20 години по-късно тя все още изглежда добре на тенис корта и извън него, независимо дали играе смесени двойки или флиртува с по-млади мъже в балната зала Магнолия. Пилкингтън подозира, че тя му изневерява, но поне е дискретна. Той също се опитва да бъде. Двамата спят в отделни стаи. Живеят отделен живот. Но поддържат фасадата, защото обратното би им излязло твърде скъпо. Край него минава мъж. Пилкингтън вдига ръка и хваща рамото му. Как върви, Роланд? Пита той началника на екипа на сенатор Даулинг. Малко съм зает в момента, господин Пилкингтън. Той знае, че искам да го видя, нали? Да, знае. Каза ли му, че е важно? Да. Роланд изчезва в тълпата. Пилкингтън си взема ново питие и разговаря за незначителни неща с познати, без да сваля очи от сенатора и за миг. Не харесва особено политиците, въпреки че семейството му е произвело няколко. Прадядо му Август Пилкингтън беше конгресмен при управлението на Колидж 19. Тогава семейство Пилкингтън притежаваше половината община Белмор, имаше дялове в петрола и корабоплаването. Но баща му загуби всичко в петролната криза през 70-те години. Семейното състояние, трупано 6 поколения, бе унищожено в рамките на 6 месеца, такива са приумиците на капитализма. От тогава Виктор дава най-доброто от себе си, за да възстанови семейното име. Образно казано, да купи обратно фермата хектар по хектар, парче по парче, тухла по тухла. Но това му носи загуби в личен план. Някои хора успяват благодарение на родителите си, а други, въпреки тях. Неговият баща прекара 5 години в затвора и накрая чистеше болнични туалетни. Пилкингтън презираше слабостта на този мъж, но ценеше плодовитостта му. Ако през 1955 година не беше направил бебе на млада продавачка, която изнасилил на задната седалка на своя ретро Даймлер 20 специално внесен от Англия, Виктор никога нямаше да се роди. Странно е как едно семейство може да тържествува със своето величие, да проследява родословието си чак до основателите на Тексас с техните политически кабинети, компании и династични бракове, докато най-голямото постижение на друго семейство е просто, че е оцеляло. Едва след банкрута и влизането на баща му в затвора Виктор можа да оцени какво постижение е да се издигнеш над обикновените хора. Но в балната зала тази вечер той все още се чувства като провал. В далечния край на залата сенатор Даулинг е заобиколен от доброжелатели, подмазвачи и хора, които се грижат за политическия му имидж. Жените го харесват, особено властните жени начело на фамилията. Всички семейства от висшата класа са тук, включително един младеж с фамилия Буш, който разказва футболни истории от колежа. Всички се смеят. Когато си Буш младши, анекдотите няма нужда да са смешни. Вратите на кухнята се отварят и излизат четирима сервитьори, понесли двоетажна торта с свещички за рожден ден. Оркестърът подхваща песента «Честит рожден ден» и сенаторът притиска ръка към сърцето си и се покланя към всеки ъгъл на балната зала. Фотографите са в готовност. Светкавиците на фотоапаратите се отразяват в излъсканите му зъби. Съпругата му се материализира до него, облечена в черна вечерна рокля, която е съчетала с огърлица от диаманти и сапфири. Целува го по бузата и оставя отпечатък от червило, кадърът, който ще излезе в светските страници на вестник Хюстън Кроникъл в неделя. Три на здравици. Аплодисменти. Някой се шегува за броя на свещичките. Сенаторът отвръща с остроумна реплика. Пилкингтън вече се е обърнал с гръб и е отишъл на бара. Има нужда от нещо по-силно. Бърбън. Лед. На колко години е сенаторът? Накланя се към него мъж с развързана папионка, която виси на гърдите му. На 44. Най-младият щатски сенатор за последните 50 години. Не изглеждате особено впечатлен. Той е политик, накрая със сигурност ще ни разочарова. Може би ще е различен.
Надявам се, че не. Защо? Ще бъде като да откриеш, че няма дядо Коледа. Пилкингтън е чакал достатъчно. Придвижва се през тълпата, стига до сенатора и го прекъсва по средата на вица, който разказва. Извинявай, Теди, но те викат на друго място. Раздразнението на Даулинг е очевидно. Извинявай се отдалечава от групата хора. Мисля, че трябва да ме наричаш сенаторе, казва на Пилкингтън. Защо? Защото съм такъв. Познавам те от времето, когато си правеше чеки над каталога JCPenney 21 на майка си, така че може да ми отнеме известно време да свикна да те наричам сенаторе. Бутат една врата и слизат с сервизния асансьор до кухните долу. В мивките персоналът търка тенджери от неръждаема стомана, а по плотовете са наредени чинии за десерт. Двамата мъже излизат навън. Въздухът мирише на скорошен дъжд, а луната хвърля жълти отблясъци в локвите. По главната улица има задръстване и в двете посоки. Сенатор Даулинг развързва папионката си. Има деликатни женствени ръце, които подхождат на скулите и малката му уста. Тъмната му коса е подстригана грижливо и сресана с мокър гребен, така че да има път от лявата страна на скалпа му. Пилкингтън вади пура и прокарва език по края й, но не се опитва да я запали. Оуди Палмър е избягал от затвора миналата вечер. Сенаторът се опитва да не реагира, но Пилкингтън забелязва напрежението в раменете му. Каза, че държиш нещата под контрол. Така е. Кучетата са следвали дирата му до язовира Чолк Кейнион. Дължината му е около 5 км. Най-вероятно се е удавил. Ами медиите? Никой не е разбрал за случилото се. А ако започнат да задават въпроси? Няма. Ако го направят... Колко души си давал под съд като областен прокурор? Свършил си си работата. Това е единственото, което трябва да кажеш. А ако не е мъртъв, ще бъде заловен и изпратен обратно в затвора. А до тогава? Ще си траем. Всеки пройдоха в щата ще търси Палмър. Ще го завържат и ще му извадят ноктите, за да разберат какво е станало с парите. И все пак той може да ни навреди. Не, той е умствено увреден, не помниш ли? Продължавай да го казваш на хората. Казвай им, че Оуди Палмър е опасен избягал затворник, който е трябвало да седне на електрическия стол, но федералните са провалили работата. Пилкингтън стиска пурата между зъбите си и смуче с дъвкания край. Междувременно искам да задействаш някои свои връзки. Каза, че всичко е под контрол. Просто се презастраховаме.